4. Сплата, употребен, за да се скрои робата на мъжа, седнал в приличното на трон кресло срещу нас, спокойно можеше да се покрие 8 местна въздушна платформа от онези, които полисните жители наричат летящи килими. Пурпурният кант обточил ръба на ръкавите му, сключени отпред върху огромния корем, показваше, че заема по-високо място в иерархията на ордена от младежа, въвел ни при него. Върху главата му беше завит копринен тюрбан в преливащи се сребристи и бели ивици, а в зеления камък за копчалка над челото му бе затъкнато перо от птица с шарка, наподобяваща виолетово око. Добре дошли в храма на Шепота, драги мои, изрече мъжът с писклив глас, после отпрати смахване на дясната си ръка момъка и поглади няколко орехави рижи косми, които трудно биха могли да се нарекат брада. Седнете и споделете причината за това посещение. Табуретките с кротко скърцане приеха телата ни. Взрях се в бистрите сини очи върху лицето с консистенция на бухнало тесто. Смятаме, че памета на приятелката ми кимнах към мълвина. Е манипулирана от ваш брат и искаме да получим достъп до записа, ако е направен такъв. Лесна работа, отвърна шишкото. Стига да разполагате със словесен ключ и... Изпреварих го, измъквайки мърлева платнена кисийка от джоба си. Миг по-късно му показах съдържанието – и топас с огнено-червен цвят, популярно разплащателно средство в общността, наред с златото и полюсните кредити, известно под името Драконов дъх, на стойност около 5000 полкреда. Това беше почти всичко, останало от спестяванията ми, обърнато във въпросния скъпоценен камък, преди да изпълня последната воля на Григо, идвайки в полис паралел. Знаех, че могат да ми потребват пари и исках да са в по-компактна форма, за да не затрудняват придвижването ми. Камъкът ще стигне ли, за да възмезди услугите ви, любезни братко? Попитах. Окото на шепнещия не трепна, докато изричаше. Напълно достатъчно възнаграждение. Имате ли готовност да започнем сеанса още сега? Глава 12 Римско. Приятел мой, враг мой. Едно. Преходът от изкуственото осветление в лабиринта от коридори на храма към дневната светлина ме накара да покрия с шепа носа си, за да сдържа могъща кихавица. Малвина вървеше до мен, леко отнесена, все още под влияние на ефектите от сеанса. Шепнещият не ме бе допуснал да присъствам на него, само помоли да му предам словесния ключ и се оттегли с дъщерята на Григо в помещение, разположено за тунова, в което ни бе приел. Около половин час по-късно изплува като кораб през тежките завеси и постави диктофонче в ръката ми, но не преди да сграбчи драконовия дъх от другата. Хрумна ми, че именно тук главния бе открил начина, по който да ми предаде съобщението в полис Кръстовище. Предположенията ви са били верни и словесният ключ пасна. Каза шептящия, докато ми връчваше диктофончето. Извлякох информацията. Разполагате с 10 минути, за да я чуете в мое присъствие и да се уверите, че не сте хвърлили по кредитите си на вятъра. След това момчето ще ви заведе обратно при изхода, където ще ви чака вашата спътница. Първите няколко часа може да е замаяна, но това са обичайни странични ефекти, които ще отшумят без последствия започнахме да слизаме по стълбите. Бях вкопчил пръстите на ръката си под извивката на рамото на пристъпващата до мен малвина, за да предотвратя падането й. В главата ми продължаваше да отеква монотонният и глас от прослушания запис, рецитиращ сякаш безкрайни поредици от цифри и имена. Бързо осъзнах, че става въпрос за номера на сметки и сейфове в банкови къщи, пръснати из цялата многополисна общност. Като ръководител на могъща организация, Григо явно бе успял да задали средства на страни. В типично негов стил бе измислил хитър начин как да съхрани тази информация, но все пак някой беше разбрал и бе пожелал да се добере до нея. В края на Крайщата май всичко щеше да излезе доста по-тривиално от опасенията ми за мащабен заговор сред кукърското братство. Трябваше да се досетя, че, както в бълшинството от случаите, събитията и този път са били задвижени от ламтеж за пари. Което обаче не правеше опасността за живота на мълвина по-малка. Опитах се да прочистя ума си от тягостни мисли, за да огледам внимателно улицата пред храма. Беше празна, с изключение на пневмобила ни, спрян почти при основата на стълбите. Кара Танас се бе облегнал на шофьорската врата, закривайки я с тяло, така че не можех да видя тания в ръката му димеше цигара. Макар и от метри разстояние, долових някаква напрегнатост в позата му. Има такива моменти на свръхестествена прозорливост. Привидно всичко изглежда наред, ала сякаш с цялата си съвкупност от клетки чувстваш опасността, която скоро ще те връхлети. Усещането може да се сравни с оня миг на съвършено спокойствие, преди внезапно да се разрази лятната буря. Всичко е застинало, небето е като ясно немигащо око. Обаче косъмчетата по кожата ти са настръхнали от натрупалия се електрически заряд и знаеш, че всеки момент ще удари светкавица. Колкото и немислимо да бе, разбрах, че карата нас е част от тази заплаха. Спрях се, уж да подхвана девойката до мен по-добре. Наведох се към ухото й, при което едва доловима сладникава миризма на хлув ноздрите ми. Не можах да я разпозная, но ми стана ясно, че шепнещия е използвал някакво вещество, най-въроятно опият, по време на сеанса. Чуй ме, малката. Зашепнах трескаво. Зная, че още не си на себе си. Ала трябва да свършиш нещо много важно. Трябва да се върнеш да потропаш на вратата на храма и да влезеш, щом ти отворят. Обясни, че търсиш убежище, такова няма как да ти бъде отказано. Обещавам при първа възможност да дойда за теб. Може и да не ме разбра напълно, но все пак навярно усети колко съм сериозен по напрегнатия ми тон, защото когато я изтласках, се устреми към площадката на върха на стълбите, без да се обръща и да задава въпроси. Обърнах се към карата нас, който тък му хвърляше и смукания фас и бъркаше по телека си. Напипах диктофончето в десния си джоб, извадих го и го пуснах на бетонното стъпало. Раздробих го стока на бутуша си. Отгоре изкърца врата. Леко извих глава и с периферията на очите си видях как мълвина хлът в храма. Много усложни нещата, док, просъска карата нас отдолу. Пистолетът му сочеше към корема ми. Един изстрел беше достатъчен, за да ми осигури дълга и доста мъчителна смърт. Все пак събрах сили да се ухиля, докато изричах върху стълбите на храма съм, а стълбите са част от неприкосновено убежище. Два пневмобила излязоха на улицата. Под гумите им се вдигна прах. Карата нас се хвърли към мен. С няколко скока ме достигна и заби дръжката на пистолета в носа ми. Сълзи ослепиха очите ми, докато се търкалях надолу. Всъщност, гласът на кукера проникна през палената от болка. Доста хора могат да потвърдят, че не беше на стълбите. Две. Отворих очи и изпитах усещане за деяло. Разбира се, това не стана отведнъж. Известно време опознавах на ново кълбото от болка, наречено моя глава, докато събера къс по къс разпиления си разум. И все пак най-накрая успях да фокусирам мътен поглед, за да установя, че се намирам в неприветливо помещение, доста подобно на мазето, в което бе приключил трескавият цикъл от дни след отвличането на съпругата Мишели. Подът беше от отъпка на пръст, в цепнатините на каменните блокове на стените пълзяха лиши с цвят на ръжда, а оскъдната светлина идваше от покрита с паяжини кружка. Дори ръцете ми бяха обездвижени по метод, сходен на оня, който бе използвал гай гришнак преди месец и половина, с ръждясали вариги вериги и куки, забити в градореда на тавана. Единствената отлика се състоеше в това, че похитителите не си бяха направили труда да ме съблекат по бельо. Дрехите и ботушите все така си бяха на мен, Та поне не треперех от студ. Сбърчих нос, заболяме зверски, ала тежката гнилост на миризма, постоянно витаеща в такива места, не успя да проникне през задръстените му от кръвни съсиреци ходове. Извън всякаква логика се замислих за съдбата на Гришнак, вампирския водач от Полис Кръстовище. След като тукашният сатрап кръволог Калиголас Нергал ме измъкна от ноктите му, образно казано, за него повече нищо гласно не се чу под сурдинка, естествено, се мълвеше, че е претърпял романтична и изпепеляваща среща с лъчите на изгряващото слънце. Знаеше си, че дъщеря му Нерония предала го, понеже бе поръчал убийството на любимия и върколака Дориан се оттеглила заедно с последния в някаква вила сред оазисите, облагородените територии от пустините, останали след последните войни. Изведнъж ме обхвана тревога. Тание. Какво е станало с Тания? Тания беше сестра на злополучния любовник Дориан, покушението срещу когото беше задвижило цялата верига от кървави събития. Събудили се, докторе? Гласът на карата нас долетя от към гърба ми и ме извади от унеса на мислите. Сигурно бе седял в някой от мрачните егли на мазето, подобно на паяк, дебнещ жертвата си, защото не бях чул да се отваря врата. Приближи се, улови брадичката ми с една ръка, а с другата придърпа шнура на прашната кружка, за да я навре в очите ми. Замижах, тръснах глава и понеже захватът му не бе стегнат, успях да я извъртя, за да изхрача нещо с големината на връбче. Колко ти платиха, извъвлих. При падането от стълбите явно бях разбил и устната си. Опипах бързо с език, но не открих празнини от липсващи зъби. Кукерът се разхили, а смехът му прозвуча пресилено. Не всичко е пари, приятелю. Не всичко е пари. Отвърна, след като на свой ред се изхрачи. Отново ме улови за брадичката и изви главата ми към източника на дразнещата светлина. Понякога услугата може да ти се отплати доста повече от каквато и да било сума по-кредити. Клонът на кукерите в кръстовище винаги е бил хилъв и незначителен. Получих уверение от доста влиятелни хора в братството, веднага след смъртта на главния, че тази несправедливост ще бъде поправена. Тания, запитах, пръстите на карата нас болезнено се свиха около бузите ми. Усетих, че трепери от яд. Приятелката ти се оказа доста издръжлива. Измъкна се с нож, забит под ребрата, представяш ли си. Но аз съм виновен, не бях предвидил вълчица в схемата и не разполагах със сребърно оръжие. Усмихнах се мислено. Двама от трима се бяха измъкнали. Поне за момента. Това обаче няма да я спаси. Нито нея, нито щерката на Григо, продължи в бесеният кукер, сякаш прочел какво се върти в ума ми. Ще преследвам кучката, ако трябва и до ада. Зениците ми започваха да се адаптират и успях да забележа няколко кървави ивици, издълбани в шията му на тръба на черната яка на ризата. Разбрах обзелата го ярост. Ноктите на Тания му бяха оставили траен спомен на изпроводяк. Ще се захващаш ли с разпита, Танасе? или само ще си проветряваш устата? Въпросните думи бяха придружени от ново проскърцване на кожени дрехи. Леко подрънкване на звънчета и умекотени от пръстения подстъпки зад мен. Стана ми ясно, че поне още един паяк се е спотайвал въгъла на мазето. Също кукер, без всякакво съмнение и макар че на погребалната церемония на Григо, тоя глас бе звучал доста променен от изпития алкохол, сега не се затрудних да го свържа с конкретна физиономия. Здравей, момко, как са топчиците? Опитах се да извия глава в страни, за да срещна лицето с назъбения белек и оформената като паница коса. Пръстите на карата нас обаче не ми позволиха. Беше ти заповядано да не се показваш. Излая дребничкият кукер към приближаващия се мъж. Беше, Ама с докторчето имаме да довършваме много важен разговор. Стегнатата фигура на Динко изплува от сенките. Отмести тежко срамо карата нас, при което последният бе принуден да ме пусне и застана пред мен. Близкото разстояние и мътната светлина на кружката разкриха цялата прелест на онова, което бях сторил с лицето му в къта за отмора на хазартния клуб. Въпросното и по форма, и под свят бе наподобило огромен патладжан. При фрактура на носните кости, отокът обикновено се разпространява около очите, за да ги свие до тесни цепки. Тая картинка, която не се съмнявах, че в момента се наблюдава и върху моята физиономия, даже си има медицинско наименование – травматични очила. Не пропуснах обаче да забележа злобните пламъчета, блещукащи в погледа на Динко. Лошо ми се пишеше. Я разсмях се. Ама той имало и по-грозни от мен. Обяснявал ли съм ви принципа за доминантната болка? Нервната система на човека е така устроена, че няма как да регистрира две болешки по един и същи начин едновременно. Да речем, че ти е срязан пръст на ръката. Боли, разбира се, но ако в същия момент ти отсекат пръст на крака, мозъкът просто ще игнорира импулсите от пръста на ръката и ще остане само болката, излъчвана от усъкътеното ходило. В общи линии е това. Главоболието изчезна веднага, щом бутушът на Динко пресова тестисите ми. В слабините ми се разгоря кошмарен пожар и през гърдите бързо се разпространи към гърлото, от което миг по-късно се изляха лиги и жлъчка. Просто в стомашния ми тракт към момента нямаше нищо друго. Сега не си толкова корав, нали? Гласът на Динко дойде приглушен, сякаш минаваше през дебело стъкло. Последва нов ритник, този път в корема, и нова порция секрети бликна от устата ми. Ще го убиеш преди да ни е казал какво знае. Извика карата нас. Нищо още не е видял той и сумтя мъчителят ми. Въпреки пелената от болка, обгърнала ума ми и притъпяваща до някъде околните звуци, съвсем ясно чух как изпука с на ръцете си. Канонада от тежки и умруци заваля върху гърдите ми. Захрущяха ребра. Доста по-късно изгубих съзнание. Глава 13 Римско: Умри, за да живееш. Едно. Сивотата бе всепроникваща, гъста като желе. Плътна като проливен несенен дъжд, барабанящ по стъкло. В сивотата не се различаваха предмети и форми. В сивотата не съществуваха понятия пространство и време. В сивотата не навлизаха шумове. Сивотата беше царство на абсолютното спокойствие. Две. Бях отворил очи с мисълта, че ще вие в агония. Все пак имах представа какво може да стори с тялото ми Кукер, преминал през години обучение, докато заслужи първия си елек. Нищо подобно не се случи. Повдигнах ръце с обърнати нагоре гърбове на дланите и спаднал в почти молитвен транс. Но там, където хълките на варигите се бяха впивали в китките ми, не открих следи от охлузвания. Докоснах предпазливо върха на носа си. Чупен бе неведнъж, преди карата нас да го направи за пореден път с дръжката на пистолета си. Изтегнах устни в очакване по бузите ми да бликнат сълзи от болка. Не усетих такава. Размърдах го наляво и надясно. Хрущяват меко изпука под пръстите ми, ала нямаше болка. Опипах двете страни на гръдния си кош отгоре надолу и обратно. Натиснах корема си тук и там, заврях дори десница под чатала си, където ме бе поразил бутушът на динко. Болката бе изчезнала. Нямаше следа нито от мазето, в което ме бяха пребили до припадък, нито от двамата кукери. Всичко около мен бе сиво и размито, а в главата ми жужеше весела лекота, все едно се бях надишал с райски газ. И такова нещо ми се бе случвало в лекарската практика. Вентилът на една от бутилките, свързана с маската на болния, бе започнал да изпуска. В резултат, всички около операционната маса, включително и моя милост, по това време асистент на водещия хирург, започнаха да се хилят без причина. Добре, че се касаеше за рутинна операция, която не изискваше влагането на кой знае какви усилия, та пациентът оцеля. Пак за глупости ти мислиш, а чи от паралел? Подскочих, сепнат както от силата на гласа, взревил на къщата за обикалящата ме тишина, така и от факта, че мигновено бях разпознал този глас. Най-вече заради потрясаващия акцент, с който бяха изречени думите. Доколкото знаех, от въпросния човек бяха останали само няколко шепи прах в една урна, но ето, че обгърналата месивота се раздели като завеса пред мен и господин Ренето се появи с цялата внушителност на 150 см си тяло. Беше точно такъв, какъвто го видях за първи път в един друг живот. Коса, катранена на цвят, намазана с гел и внимателно пригладена, сякаш косъм по косъм, назад върху темето. Очи, които лесно можеха да погълнат светлината, подобно на чифт черни дубки, но и също толкова лесно можеха да я изсипят обратно върху теб в редките моменти, щом се усмихнеше. Широки дрехи, скриващи танца на мускулите под тях. Дървени чехли. Не може да си жив, промълвих най-накрая. И не може, и може, мой приятелю. Отвърна господин Ренето, после се приближи към мен, за да положи ръце върху раменете ми. Усетих тежеста на допира му. Усетих и хлад, все едно дланите му бяха късове лед. Какво е това място? Успях да попитам. Правилният въпрос друг е, а чи от паралел, това място къде е? След като наблегна на последните две думи, господин Ренето ми смигна и замълча. Изчаках го да продължи, но учителят ми явно нямаше такова намерение. Прозрението ме връхлетя изведнъж. Аз, аз живи съм? Запитах. Господин Ренето дълго се взира в мен с немигащи очи, преди да отговори. Твой разум решава. За да живееш, трябва умреш. След това фигурата му се стопи в сивотата. И нахлуха гласове. Три. Мамка му момче, мисля, че го уби. И стреля като в скоропоговорка карата нас. А притеснението сякаш накъдряше думите в устата му. Не опипвам пулс, е и. презрително и кадинко. Един буклук по-малко. Даже ме е яд, че толкова лесно се отърва. Кекав излезе ушким коравият ангел Китанов. Келеш, знаеш, че заповедите бяха съвсем други. Не ми дръж такъв тон, да не подпукам и теб. Какво става тук? намеси се трети глас, който не ми се стори познат. Става това, че палето ти отрепа доктора. Казах ти да не ми държиш такъв тон. Млакнете и двамата. Добре, хайде да отначало, мъртъв ли е наистина? сивотата започна да се разсейва. Под краката ми бликна светлина, едновременно с усещането за стремително пропадане. Миг по-късно се озовах обратно в мазето, но по някакъв начин хем лежах на пода, хем се гледах отгоре, сякаш стоях до мъжете, изправени над мен. Разбрах кой е третият. Лукан. Нямаше как да объркам лигавата му противност на влечуго. Направи ми впечатление, че зениците на жабешките му очи са неестествено широки, и този факт ме наведе на мисълта, че е взел някакъв наркотик. Така мисля, отвърна карата нас. Свалихме го от варигите, когато започна да храчи кръв, а сега не долавям пулс. Лукан вяло подсмръкна и се обърна към най-младия член на триото. Никога ли не можеш да свършиш нещо без проклети импровизации? Динко направи опит да се усмихне, но шамарът на дебелака го изненада неприятно. Беше тежък удар с гърба на десницата, а масивният златен пръстен, проблясващ на средния пръст на Лукан, закачи ъгълчето на устата му и я разкъса. Динко пусна кървава храчка на пода, злобен блясък подпали очите му, даже сви ръцете си в юмруци, но не мигащият поглед на господаря му, като че го охлади. За втори път в рамките на два дни се дъниш здраво. Трети път няма да има. След тези думи Лукан с клекна и се заеда огледа тялото ми. Усетих влажния допир на пръстите му върху шията си. Започнах да се досещам къде е било сивото място, на което се срещнах и разговарях с учителя си. Всичко се случваше в ума ми, след като зверският бой явно ме бе докарал до състояние, подобно на клинична смърт. Образно казано, животът ми се държеше на тънък конец, а моя милост се луташе на границата между него и владенията на старата дама с острата коса. Дори за миг не ми хрумна мисълта, че вече съм преминал от макар да нямах логично обяснение за факта, защо духът ми сякаш се е отделил от телесната конструкция. Просто по някакъв и рационален начин знаех, че ще разбера, ако наистина съм умрял. Знаех и друго, шансовете да оцелея бяха минимални. Дори в най-оптимистичния вариант, травмите ми включваха към половин дози на щупени ребра двустранно, кръвохракът почти сигурно означаваше, че някои от раздробените костни фрагменти са засегнали белия дроб, Подозирах, че може да имам разкъсвания на органи и в коремната кухина. Но надеждата винаги трябва да си отива последна. Нали така, в същия миг ме осени прозрение, какво трябва да направя. Умри, за да живееш. Нещо от сорта бе наредило собственото ми подсъзнание, макар и гласа на господин Ренето. Именно господин Ренето ме бе обучавал на техники за контролиране на сърдечната дейност и дихателната частота. Така че да ги сведа до пределния минимум. Който може да се регистрира единствено чрез специализирана апаратура. След припадането, тренираният ми организъм просто беше превключил на такъв щадящ режим и сега оставаше само да се опитам да задържа контрола над него. Надявах се, че ще успея да заблудя Лукан. Съществуваше, макар и минимална, вероятност, след като приключи с огледа, дебелакът да нареди да доведат някое медицинско лице, за да потвърди окончателно подозренията, че съм хвърлил топа. Приемлив риск който трябваше да поема. В плана ми се откриваше и друга пукнатина. Решаха ли да се презастраховат? Кукерите щяха да ми пуснат контролен изстрел. По този въпрос. Уви, също нищо не можех да сторя. И все пак, от опит глава не боли. Поне докато не я прострелят. Трябваше да ги накарам да помислят, че съм мъртъв, за да живея. Представих си онази всепоглъщаща сивота, от която преди малко бях изплувал и се устремих натам. 4. Да отвориш очи, за да установиш, че подпухналото лице на мъртвец е навряно в твоето. Не е най-приятното изживяване. Но явно трябваше да преглътна този дискомфорт, понеже в крайна сметка планът ми бе успял. Все още бях жив. Същото обаче не можеше да се твърди за карата нас, в чието налети с кръв склери се взирах в момента. Или казано по-простичко. Взирах се в уния части от обвивките на очите му, които нормално имат седефено бял цвят, но при него бяха покрити с мрежа от червени нишки и петънца разпознах типичната картина на спуканите капиляри, сигурен белек, че някой му беше помогнал да умре, като рязко е прекъснал достъпа на въздух до дихателните му пътища. Разбирайте, беше го удушил. В потвърждение на това говореше и по кафенелият, на места покрит с бял налеп език, подал се навън от единия ъгъл на устата му. Не знаех със сигурност кой е удушвачът. Когато бях повел съзнанието си обратно към сивотата, с цел да симулирам собствената си смърт, бях изгубил връзка с мъжете в мазето, но можех да предположа. Списъкът с заподозрени се свеждаше до двама души – Динко и Лукан. Не ми се искаше да мисля, че са го направили едновременно, ала не биваше да изключвам и такъв вариант. Тези разсъждения бързо бяха изтикани на заден план, когато ме връхлетя болката, ужасяваща и помитаща, като че излизаща от всяка клетка на усъкатеното ми тяло. Дори при най-повърхностно вдишване и издишване имах усещането, че нажежени клещи се забиват в гръдния ми кош и късат парчета месо. Дишах, разбира се, с широко отворена уста. До суш риба, мятаща се на брега, защото носът ми бе все така счупен и изпълнен с кръвни съсиреци. Доста усилия и пъшкане ми отне да отдръпна глава от озъбената физиономия на карата нас, после да я повдигна и завъртя на двете страни, за да огледам околния пейзаж, докъдето успях да метна поглед видях само купища от гниещи буклуци. По всичко личеше, че са изхвърлили талата ни на някакво бунище. И за втори път, откакто бях дошъл в съзнание, си помислих, че запушеният нос понякога върши полезна работа. Отпуснах се назад твърде изтощен, за да мога да направя нещо повече от това да изгубя съзнание. Глава 14 Римско Делириум 1. Лукан надигна ухо от гърдите ми. Заради наведената му поза кръвта се бе стекла към лицето и то бе придобило цвят на цвекло. Въпреки хладината на мазето, пот се стичаше на мазни вадички по бузите му. Подпрян на разгънатата си лява длан, шишкото притисна палеца и средния пръст на дясната в основата на шията ми. Искаше да провери за пореден път има ли пулсации на сънната артерия. Златният му пръстен мътно блесна под ръждивата светлина на кружката. До сущ око на демон. Няколко мига по-късно с успя да се изправи. Отръска длани от прахоляка. После свел глава към земята, заговори тихо, сякаш на себе си. Хубав бой е отнесъл. Да, по-мъртъв от това, здраве му кажи. По всичко личи, че ще се видим чак в Ада, а чи, а имах такива планове за теб. Да му вкарам все пак един контролен в кратуната. Обади се, Динко скрива усмивка. Усетих, че е започнал да възвръща смелостта си. А да ти вкарам един в муцуната, Меме, ме. Фиксираха го жабешките очи на Лукан. Достатъчно порази и свърши и този ден. След това с бързина, на която не вярвах, че е способен, се обърна към карата нас и изключи ръце около врата му. Дребничкият кукер нямаше шанс. Атаката бе твърде внезапна. Очите му се опулиха, опита се да вкопчи пръсти в китките на нападателя си, за да отслаби натиска им, но без особен успех. Въпреки привидната си разплутост, Лукън явно притежаваше брутална сила. Успя дори да отлепи жертвата си от пода и краката и безпомощно заритаха във въздуха. Борбата не продължи дълго, скоро езикът на карата нас увисна навън, а предниците на крачолите му потъмняха от стеклата се по тях урина. Ако можех, щях да потръпна от отвращение. Най-страшното обаче беше, че през цялото време в стъкления поглед на Лукан не се долови никаква емоция. Кака какво направи? Запълтечи Динко, щом тялото на удушение карата нас тупна меко на пръстения под домоето. Това, което бе необходимо, Отвърна Лукан и оптри пота по лицето си. Този така или иначе трябваше да умре. А обещанията, дето му ги даде. Всичките онези приказки, заклонани в поли с кръстовище. О, бееща вам! О, бееща вам! Изведнъж запя дебелакът с ужасно фалшив глас. От. О, бееща ни е, глава не е були. После също така изведнъж престана да вие и заби месест. Пръст в гърдите на младия си партньор. Обещавам това да е последната ти издънка. Даже не знам, защо те оставям жив. Ако не беше отрепал доктора, вече щяхме да сме научили каква информация главния е предал на малката. Всички онези хартийки, които накрая са ги отвели при шептящите, не са били написани току така. Няма как да е разбрал за. Скорострелно зашепна Динко, но млъкна. За кое да е разбрал, момче? Разхили се лукън и подрит на трупа на карата нас. Кажи го смело, кой ще те чуе, че бачкаме в комбина с Калиголас Нергъл, меме. Има такава вероятност. Главният по души връзката ни с вампирите, може би и това е включено в записа от храма. Но знаеш, че бързо разчистихме, така каквото и да е научил прясно омъртвеният ми приятел, ще е само в рамките на догадките. За фалшифицирането на втория зъб на Белял, пък и дума не може да става. Това, че задействахме събития, които, макар и косвено, доведоха до смъртта на жена му, го знаем само трима души в многополисната общност. Друго е момче, Продължавам да смятам, че Григо е заделил нещичко на страна и залагам топките си, че точно малвина ще ни отведе при паричките. Две отворих очи. Сърцето ми препускаше в гърдите, все едно внезапно се бях разбудил посред лош сън, което всъщност не беше далеч от истината. Нямах представа дали картината с убийството на карата нас и последвалите откровения на Лукан са били игра на разума ми, попаднал в лапите на делириумния транс, или обратното, действителност, уловена от подсъзнанието ми, запазена в някое негово тайно кътче и извадена на показ в миговете на лутанията ми между живота и смъртта. По някакъв начин обаче усещах, че се касае за второто. Нямах представа и колко пъти съм се свестявал и съм припадал, докато Слънцето се е придвижвало по небето, безразлично към страданията ми. В момента денят тък му бе започнал да се оттегля, за да предостави света на мрачната си сестра нощта. Към болката от множеството травми бе започнало да се добавя и чувството за мъчителна жажда. Устните ми бяха толкова напукани, че всеки опит да прокарам изпръхнал език по тях ги нацепваше още повече и капчици кръв се стичаха към гърлото ми. Изведнъж долових движение край главата си от към страната, която не граничеше с трупа на карата нас. Извих очи на там и се сблъсках с мъдрия поглед на плъх, голям почти колкото ловен пес. Личеше си, че е стар боец, под сивкавата му козина се проследяваха множество белези в различни фази на зарастване. Мостачките му се поклащаха игриво, а очите му, приличащи на черни копчета, сякаш питаха. Нали нямаш нищо против да похапна от теб? Е, имах много против. Разбира се, предполагах, че на едно бонище може да се открие доста храна, да не забравяме и тялото на покойника до мен, но господин Гризач очевидно се бе спрял точно върху особата ми. Лоша работа. В този миг нещо изсвистя край ухото ми и на мястото на плъха, изхвърчал в неизвестна посока, с пронизително цвърчене, се настанил късан кожен чепик с доста причудлива форма. Или по-точно е да се каже, че сводът на ходилото, надянало чепика, беше неестествено задигнат, все едно принадлежеше на ездитно животно. Плъзнах поглед нагоре, червените лъчи на отиващото си слънце танцуваха около дребна фигура, Загърната в мърляв шлифер. Лицето на съществото оставаше в сянката на шапка с широка периферия. В дясната си ръка стискаше дървен бастун, завършващ с дълъг метален шип. Вода успях да изграча, преди да припадна за пореден път. 3. Дойдох в съзнание и бавно успях да фокусирам поглед върху уродливата конструкция от преплетени телове, кацнала на носа ми. Повдигнах дясната си ръка за да я опипам. Постепенно започнах да осмислям, че някой си бе направил труда да намести раздробените ми носни кости, а след това ги е фиксирал с подръчни средства. И се бе представил отлично. Успях да уловя дискретния букет от аромати, изпълнил помещението. Вярно, доста странни, но в никакъв случай неприятни. Доколкото успях да се ориентирам, намирах се във вътрешността на паянтова колиба, изградена от най-различни материали. Парчета шперплат, листове ламарина, късове брезент. Забелязах прозорец, разположен на отсрещната дълга стена, покрит обаче не с стъкло, а с тънка полупрозрачна ципа, трептяща под поривите на вятъра отвън. Предположих, че е някаква животинска тъкан, пикочен мехур или черво, обработена и разтеглена, за да се постигне съответната тънкост, преди да се използва. В момента палави снопове слънчеви лъчи нахлуваха през нея и рояци прашинки, облени от тях, танцуваха във въздуха. По всичко личеше, че отново е настъпила светлата част на денонощието, но нямах представа какъв интервал от време съм прекарал в безпаметност. Надигнах се на лакти и отметнах грубото одеяло, с което бях завит. Изпитах доста по-слаба болка от очакваната. Видях, че градният ми кош е опакован в импровизиран корсет от накъсани на ленти парцали. По този начин се намалява триенето на частите от щупените ребра при вдишване и издишване, и се предотвратява нанасенето на допълнителни поражения върху вътрешните органи. Лявата ми подбедрица също бе обездвижена между две къси прави летви. Неизвестният лечител явно бе открил фрактура на костите и там, в далечния край на колибата, на около метър от увисналата върху късата стена врата, бе оформено огнище от наредени в кръг камъни. Над него, окачено на ръждясала верига, къкреше котле, а димът се издигаше нагоре и излизаше през квадратен отвор в покрива. Именно котлето бе източникът на ароматите, които бях усетил, щом дойдох в съзнание. Сега усетих и друго. Остата ми бързо се напълни с слюнка и дори червата ми изкъркориха в нестроен хор. Примигнах очудено. Бях убеден, че вече съм хванал пътя за отвъд, но вълчият глад, започващ да ме измъчва, говореше съвсем друго. Няма по-сигурен индикатор от глада за това, че организмът не се е предал. Вратата се отвори с жиловито скърцане, и аз се отпуснах назад върху твърдите дъски на нара. Секунди по-късно над мен се извиси познатата фигура с дълъг шлифер и широкопола шапка. Този път светлината идваше от подходящ ъгъл и ми позволи да надникна под периферията на шапката. Лицето на съществото бе обрамчено с рехава сребриста брада, приличаща на метла. Носът му бе месест, изплескан, подобен на грудка на растение. Очите обаче бяха най-странни, прозрачни, разтеглени и изтанени към външните си краища, все едно капчици вода. Те излъчваха такава безпределна доброта, че цялата тревожност обзела ме преди малко се стопи. Изучавахме се мълчаливо известно време. После лявата ръка на съществото се стрелна нагоре и повдигна шапката. Миг по-късно и дясната ръка, флакътната сгъвка, на която бе окачен бастунът, я последва, за да разчеше показалите се спластени коси с сребристата окраска на брадата. Професионалното ми око регистрира допълнителните стави в областта на китките, поради което те се огъваха като гумени и четири пръстата конфигурация на дланите. Между кичурчетата коса над челото пък забелязах да се подават кафеникавите връхчета на две къси рубца. Сатир, изграчих. Съществото се усмихна и сведе глава в знак на съгласие, докато наместваше шапката обратно върху нея. Наричаха ги планински свирачи или децата на планините, а произходът им, подобно на много други странни създания, обитаващи общността, се губеше през вековете знаех, че са били почти унищожени като вид през последните войни и че към момента популацията им наброява едва стотина индивида, пръснати в няколко малки резервата и с отделните полиси. На територията на кръстовище обаче нямаше резерват и през цялата си лекарска практика не се бях сблъсквал с такъв пациент. Не бях чувал и за свободно преживяващи извън резерватите екземпляри. Понечих да се надигна, но сатирът протегна към мен длан с изпънати четири пръста и я размърда нагоре-надолу, все едно натискаше нещо. Видимо само за него. Разбрах, че иска да остана в легнало положение и послушно се отпуснах. Усмивката му се разтегли още повече, а разперените допреди малко пръсти се сгънаха, като че сграбчиха някакъв предмет, после започнаха да приближават и отдалечават свитата длан към устата му. Новото движение бе придружено с мляскащи звуци, но дори да не се бях сетил какво има предвид, главата му рязко се извърна по посока на котлето. Бляскащите звуци се засилиха. Усетих, че усмивка разцъфва и на моето лице, докато го гледах как ми обръща гръб, изпъжнираща походка се отправя към огнището. Какво пък, помислих си и едва се сдържах да не прихна на глас, дори най-добрият лекар в даден момент трябва да се примири с ролята на обикновен пациент. Глава 15 Римско, Мелодията на Пан 1. Яхнията имаше страхотен вкус и дори фактът, че сатират не ми позволи да се храня сам, а буташе дървената лъжица в устата ми, все едно бях бебе. Не успя да намали удоволствието от поглъщането й. Месото, нарязано на едри късове, буквално се разтваряше върху езика. Почти врелият бульон сякаш нахлуваше директно в кръвоносните съдове и започваше да прогонва слабостта от тялото ми. След някоя и друга хапка усетих замайване, което бързо премина в безпричинно веселие. Наркотик, помислих си, докато глупава усмивка изкриви лицето ми, без да попречи на усилената работа на челюстите, негодникът е натъпкал яхнията с някакъв наркотик. Ха-ха, сатират също се ухили. Ама ам, изрече за пореден път стънък треперлив гласец и нова порция обляно в сос месо се устреми към устата ми. Всъщност тези бяха единствените думи, ако изобщо можеха да се нарекат така, които бях чул от него до момента. Най-накрая лъжицата издрънча по празното дъно на металната купа в ръцете на любезния домакин. Звукът се сля с доволното уригване и стръгнало се от гърлото ми. Облегнах се на лакти и придърпах одеялото към брадичката си, по-скоро машинално, отколкото поради студ, огънят бомтеше с всичка сила, а и обилното похапване ме бе загряло допълнително. Ще разкриеш ли тайната на това чудно месце, приятелю? Попитах, вече порядъчно развеселен. По на яхния май не бях ял до сега. Хрумна ми, че бъбривостта най-вероятно е страничен ефект на дрогата, с която бе обработена храната, защото не се надявах на отговор. Всичките ми предишни въпроси, отправени към него, сатират бе посрещнал с усмихнато мълчание. Този път обаче останах изненадан. Отговорът дойде, макар и да не беше точно отговор в класическия смисъл на понятието. Сатирът остави купата на пода край леглото ми, и на ръце пред тялото си и разтръска китки. Досущ музикант, който загрява, преди да удари клавишите на пианото или да плъзне длан по грифа на китарата. После започна да извършва сложни движения с пръстите си, толкова бързи, че почти се размиваха пред погледа ми. Ахнах, когато образът на Едър Плъх се материализира сякаш от нищото и затанцува пред очите ми, а секунди след това се разтвори във въздуха по същия чудоден начин. Мамка му, мамка му. Изругах вяло, ала миг по-късно се задавих от пристъп на лодешки смях. Наркотикът явно започваше да бушува в вените ми. Излиза, че си ме нахранил Сонзи, който много искаше да се нахрани с мен на бунището. Ха-ха-ха. Добре, че предварително ме надруса, приятелю. В противен случай, като нищо можеше да върна обратно всичко, което и да изцапам, да изцапам, хеме, копитата ти, копитата ти, ха-ха-ха-ха-ха-ха. Две. Времето изведнъж се разтегли, а предметите около мен се огънаха и размиха, сякаш се взирах в криво огледало. Звуци и образи затрептяха в причудливо единство. Стана ми невъзможно да разгранича фантазия от реалност. Умът ми обаче, противно на всякаква логика, бързо започна да се избистря. Усетих как се приближавам към нещо по-голямо, обгърнато в пулсираща светлина и се превръщам в част от него. Миг по-късно осъзнах, че това е умът на домакина ми. Нямах обяснение за начина по който се е случило сливането. Разбрах само, че наркотикът, пред очите ми изникна образът на бледа, почти прозрачна гъба с широка и лигава, подобна на медуза. Чашка е психичният медиатор, подпомогнал процеса. Сатират беше стар. Видях радостни и тъжни моменти от възхода и падението на расата му. Могъщи и подвластни на гнева в зората на своето съществуване. Впоследствие обърнали взор навътре към себе си, за да се изпълнят с доброта, а с напредването на вековете и да приемат ролята си на смирени жертви. Пътя към истинското спасение според тях. Защо не си в резерват при другите? Попитах го без думи. Твърде много гняв има още в мен, отговори ми с образи. Тук видях бунището и колибата, килнала се в единия му край, е мястото за послушание, пречистване и изкупление. Но сега искам да поговорим за теб. Трябва ти лечение. Три. Боли, каза сатират Соня свой странен блещ глас. Оформянето на думите определено го затрудняваше. Кимнах му от леглото, знаех, че ще боли. Разбрал го бях добре още, когато умовете ни странстваха свързани. Сега наркотикът се бе излъчил от тялото ми. В устата си усещах неприятна горчилка, по кожата ми започваха да избиват на гъсто капчици пот. Скоро щеше да се завърне и болката. Само, че не тази болка имаше предвид сатирата. Наблюдавах го как нежно улавя басту на слявата си ръка, а с дясната започва да го развърта от към извитата горна част. След около минута в скута му полегнаха различни по дължина дървени сегменти. По протежението на един от тях на равни интервали бяха издълбани дубки, между които сръчно длето бе разбовало клонки, натежали от листа. Сатират се усмихна и поднесе флейтата към устните си. Четири. Дневно таксито спря пред храма на Шепота и аз набутах купчината смачкани мачкани полкредити, които ми бе дал сатират в ръката на шофьора. Всякакви неща, дори пари, могат да се открият на едно бонище, беше обяснил спасителят ми, особено когато години наред се ровиши с него. Задръж остатъка, казах, а шофьорът, хилав мъж, плешив като яйце, се ококори. Току-що му бях дал сума равностойна на почти цяла дневна надница. Преди това го накарах да мине два пъти край сградата с форма на пресечена пирамида и стръмни стълби отпред, без да забележа нищо наредно. Знаех, че вероятността приятели или врагове да се навъртат около храма в момента е слаба. След отвличането ми бяха изтекли над две седмици, а когато обещах на малвина, че ще направя всичко възможно да се върна за нея, не бях заложил прогнозно такъв дълъг времеви интервал. Храмът, разбира се, притежаваше статут на убежище, неприкосновена територия за бандитските организации в цялата многополисна общност, но имаше хиляди начини момичето да бъде изведено навън от него. Подозирах, че дъщерята на Григо вече е срещнала съдбата си, каквато и да е била тя. Въпреки това, щом тират прецени, че съм оздравял и ме съпроводи до покрайнините на паралел, знаех коя ще е отправната ми точка. Съществуваше обаче един голям проблем. Дори да не бях направил деня на шофьора с лъстия бъкшиш, пол-кредитите, осигурени от моя спасител, така или иначе представляваха сума с пренебрежимо нищожна стойност за шептящите, факт, който усложняваше изкопчването на някаква информация от тях. Реших, че ще импровизирам в движение. Винаги ме е бивало с импровизациите. Пет. Втурнах се по стръмните стъпала. Усещах се в страхотна физическа форма, даже не куцах, макар да не успявах да намеря рационално обяснение за това. Беше ми и странно комфортно в дрехите на клушар, торбести панталони, развлечена фланела и шлифер, също осигурени от сатира. Кукерските ми одежди, изчистени от кръвта и прилежно сгънати, се поклащаха в брезентовата раница, увиснала от едното ми рамо. Потичвах нагоре с лекота и пред очите ми изникваше усмихнатият лик на пан. Пан. Така ми се бе представил сатират, но обясни, че името е общо за индивидите от неговата раса, не истинското му, което в човешка уста щяло да бъде трудно произносимо. Нямах точна представа колко терапевтични сеанса е провело с мен в неугледната си колиба това изумително същество, защото през повечето време бях под влиянието на силни наркотици. На изпроводяк научих само, че съм прекарал 15 дни в компанията му. Още с първите тонове, изсвирени на флейтата от пан, изпадах в нещо като транс. Предполагах, че и дрогата, приемана с храната, подготвя организма ми за ефектите на мелодията, но доколкото успях да разбера след едно от тежедневните ни мисловни пътувания. Именно прецизно модулираните от дървения инструмент звукови вибрации са главното лечебно средство, отговорно за бързото подобряване на състоянието ми. А то не било никак цветущо. Травмите, нанесени от жестокия побой на Динко, със сигурност криели опасност за живота ми. Пан обясни, че щупените ребра, точно както бях подозирал при редките си идвания в съзнание, са пробили белите ми дробове, да лакът ми бил частично разкъсан. Имал съм руптура звезда и на единия от бъбреците за по-дребните охлузвания, фрактурата на подбедрицата и хематомите, с които бе осеяно цялото ми тяло, дори не отвори въпрос. Звезда руптура, разкъсване, пробиване, сеансите протичаха с ужасяваща болка. Оздравителният процес, твърдеше спасителят ми, не можел да мине без нея. А трансът, в който ме въвеждаше, вероятно ми е помагал да не изгубя разсъдъка си. След болката обаче ме заливаше такова блаженство, че очаквах поредния сеанс като наркоман, бленуващ новата доза. Вече излязал на площадката, осъзнах, че независимо от решението на етичната комисия и ако успеех да оцелея тук, в паралел разбира се, едва ли ще се върна към хирургическата практика в полис кръстовище. Не и след като се бях докоснал до лечителски способности, граничещи с магия и разклатили увереността в моите собствени. Глава 16 Римско Аз пак съм тук. Едно. За разлика от идването ми с малвина, вратата на храма на Шепота остана дълго затворена, макар че упорито блъсках по нея. Тъкмо когато посягах да дам начало на поредната серия «Барабанни тремола» с кокълчетата на десницата си, сумрачният правоъгълник Зейна все така безшумно. А в него се показа татуираната физиономия на послушника, приел ни предния път. Сега обаче изражението му остана съвършено сериозно. Макар и да не отрони дума точно както тогава. Дошъл съм. Изграчих с пресъхнал глас, щом тишината започна да тежи във въздуха. Но младежът ме прекъсна с меко докосване по подпряната ми на вратата ръка и кимна с глава да го последвам. Свих рамене, очуден от тази странна покана. Заредиха се познатите коридориски лимите, заглушаващи шума от стъпките, с пъстрите гублени по стените и дискретната музика, носеща се между тях. Стигнахме до овалната ниша, послушникът отметна златистата драперия и се озовахме в помещението, приличащо на бодуар на луксозна жрица на любовта. Поредното усещане за деяво. Честно да си призная, господине, не смятах, че пътищата ни ще се пресекат отново, изписка шептящия, докато се намествах върху табуретката, а послушникът се оттегляше с мълчалив поклон зад мен. Но след като ви виждам жив и явно в цветущо здраве, съм доволен, че ще мога да заработя съвестно хонорара си. Масивното му толовище се разтресе от тих смях а очудването ми се засили още повече. Тък му бях прехвърлял в ума си думи, с които да го помоля за някаква информация, при все, че не съм платежоспособен. Въобще не смятах дребните банкноти, шумолящи в джоба на шлифера ми. И да се разберем от сега, продължи шептящия, когато кикотещият пристъп премина. Случилото се на стълбите на храма преди Хеме 15 дни не се е случило. Излишно е да издребняваме за някакви си 2-3 метра нали така? Представете ли си какво ще стане, ако в паралел се разнесе мълвата, че не сме успели да осигурим надежно убежище? Разбира се, ако бяхме идентифицирали нападателите ви, нещата щяха да стоят по друг начин, пневмобилите им обаче бяха без опознавателни. Считайте, че въпросът е уреден, прекъснах и без това накъсаната му тирада. Споменахте за някакъв хонорар? Долових обзелото го облегчение. Точно така, господине, точно така, широко се усмихна домакинът ми. Малко след като младата ви спътница потърси защита при нас, а вие бяхте отвлечен от неизвестните нападатели, пред скромната ни обител се появи и една хеме, твърда пориста особа от женски пол, кожени дрехи, покрити се засъхнала кръв, пепеляво сива коса и език, достоен за докер от пристанището. Тания казах, именно, възкликна шептящия. Този път разказът му потече доста по-плавно, а аз се заслушах, и проклех факта, че в момента нямам под ръка една добре натъпкана с възможно най-лютия тютюн цигара. Две, жив си значи, измърмори Тания и се отмести от вратата на хотелската стая, за да ме пропусне вътре. Май не си доволна, че ме виждаш, отвърнах. Почувствах се глупаво. Та нали именно тя, въпреки раната получена от карата нас, се бе върнала до храма според разказа на шептящия, върколачката почти на сила нахлула в обителта малко след като младата ми спътница се подслонила там. Отвела я и в това, разбира се, нямало никакъв проблем, защото момичето изрично потвърдило, че я познава и е съгласно да тръгне с нея. Тани обяснила на брата, че рано или късно ще се появя при него с въпроси, след което набутала пачка пол кредити в ръцете му. Срещу тях той трябвало да ми предаде къде да я търся. Шептящия се опитал да обясни, че нямат подобна практика, но върколачката била непреклонна и даже си позволила да използва изрази, в които се долавяла явна заплаха. Накрая братът все пак приел. Съвестта му не позволила да отклони толкова настоятелна молба. Според мен и сумата, дадена му от Тания, трябва да е била внушителна, защото лесно успях да се здобия с ново диктофонче, съдържащо записа, извлечен от малвина. След като споменах, че съм унищожил първото на стълбите. На изпроводяк шептящия сякаш между другото бе вметнал и за нездравия интерес към момичето, проявен от лица, гравитиращи около разни престъпни структури, часове след като то напуснало храма. Под присвития ми поглед обаче побърза да ме увери, че са успели да отбият всички въпроси и звучеше искрено. А фактът, че Тания продължаваше да ме чака във вълчата бърлога точно както му бе предала, потвърждаваше казаното от него. Ами реших да изтъкна тези факти, но се сблъскахме в тясното антре. Върколачката внезапно беше спряла. Обърна се към мен, очите и мътно блеснаха в сумрачното помещение. Глупак, почти и съска през ядно свитите си зъби. Това бяха най-тежките две седмици в живота ми, след което се метна на врата ми, а аз забих гръб в гардероба зад мен. Устните й бързо откриха моите и сломиха съпротивата им. Обгърна ме забравена сладост, която почти веднага се спусна надолу към слабините. Изведнъж пред очите ми се появи образът на Шели. В гърлото ми се надигнаха звуци на протест, понечих да отблъсна върколачката, но в следващия миг осъзнах, че покойната ми съпруга едва ли би желала да се обръка на целомъдрие до края на дните си. Не искам да се оправдавам. Вярно, от смъртта й не бяха минали даже два месеца. Но нова не в сивотата, след като Динко ме преби, по някакъв начин успя да ме промени. Знаех, че нямаме време за губене, щом сме дошли на този свят. Както се казваше в едно стихче, което знаех още от дете, ех, Животът те е кратък, мигнеш тук и си оттатък. Но не искам и да ме смятате за студено кръвно влечуго. Усещах, че чувствата на Тания са дълбоки, усещах също, че в сърцето ми вече е освободено кътче за нея, без това да накърни чистата ми любов към шели. Хъх, -хъ, насила на сила се прокашля някой наблизо и ние рязко отдръпнахме тела, като да се бяхме опарили. Малвина бе застанала при вътрешния отвор на Антрето и се подхилкваше. Не казвай нищо. Заплаших я си спънат показалец, но думите ми се сляха с нейните, изречени през кикот. Да, страхотна двойка сте. Три. В бандитските среди на полис паралел вече се бе разнесла малвата, без съмнение пусната от лукан лукавия, че аз и карата нас сме организирали отвличането на малвина. най вероятно заради пари. Не можех да не се възхитя на гениалната простота на този слух. Обясняваше внезапното изчезване на тримата и звучеше достоверно, защото отчасти беше самата истина. Само дето, ако мога да парифразирам оная стара поговорка, поръчителите на отвличането викаха: Дръжте поръчителите на отвличането! В началото братството се бе раздвижило подобно на разбунено гнездо на стършили, но с течение на времето нещата бяха започнали да затихват. Все по-често се прокрадваше мнението, че щом не сме поискали откуп за момичето, явно сме получили онова, което сме търсили, и то вече не е между живите. Да организирам среща с Ванчо, временно застанал на на кукерите в паралел, се оказа не толкова трудна задача и все пак осъществяването й отне половин седмица. Трябваше да изуча навиците му и да установя как да се добера до него, за да поговорим насаме. Дегизировката на Клошар ми свърши отлична работа в обикаленето из квартала му, а в лицето на Тания получих превъзходен помощник, който да следи стария кукер, когато се налагаше да се отеглям за кратки почивки в хотела, където държахме скрита и малвина, през изминалите дни с върколачката бяхме постигнали мълчаливо споразумение да не отваряме дума за онова, което се бе случило между нас. Смътно си спомнях, че Ванчо е човек със скромни потребности. Не знаех да е залител към чашката, наркотиците или леките жени. Сега, в залеза на живота му, като че нищо не се бе променило, бях научил, че от години е вдовец и този факт, извън всякаква логика, ме накара още повече да до одобря избора си бързо открихме константата в дневния му режим, където и да го водеха делата на братството в 16 следобед, като по часовник, Ванчо се връщаше в своя квартал, влизаше в едно уютно наглед, бистро и сядаше на маса, със сигурност резервирана за него, защото по това време винаги беше свободна. Изпиваше в усамотение чашка кафе, приготвено в джезве и похапваше парче баница, докато гардовете му го наблюдаваха и пушеха, Застанали на отсрещния тротуар. Бас хващах, че преди да оглави организацията до събора, на който щяха да изберат новия водач, Ванчо не се е придвижвал с охрана. Охраната му и към настоящия момент имаше по-скоро представителна функция обикновена демонстрация на сила от страна на братството. Между големите бандитски групировки на територията на Полиса от доста време съществуваше примирие, а смъртта на Ванчо едва ли би уязвила и пренаредила драстично иерархията на кукерите. Всички знаеха, че важните фигури сред тях са съвсем други. Такива мисли се въртяха в главата ми, докато се клатушках по тротуара към групичката пушещи гардове. Не очаквах да събдителни, бдителни, но нямаше как да вляза незабелязан в бистрото и трябваше да разиграя весела сценка. Предварително се бях нажабурил хубаво с долнопробна ракия, а част от нея бях разлял по дрехите си. Върху лицето ми се чернееха няколко слоя вакса за обувки, размазани с вода. На главата ми се мъдреше проскуба на сива, парука с кичури, слепени от гел. Рискът да ме познаят бе пренебрежимо малък. Дайте нефто на бедния в китник. И умишлено блъскайки се в най-крайния гард, мъж на средна възраст, с кафяв елек на гърба. Цветът на лицето му бе близък до тоя на кожената му дреха, но с един наслагващ се пепеляво сив нюанс около устните и ноздрите му, загатващ за страстен любител на цигарите. И наистина, макар да се опрях в тялото му за кратък миг, усетих, че цялото е просмукано от тежката миризма на тютюн. Внимавай къде ходиш, бе. Избутаме той към улицата, ала бе си излишна злоба. Дори след секунда метна в краката ми няколко монети, с което предизвикат смеха на останалите. Паднах на лакти с навирен задник и започнах да събирам разпилелите се метални кръгчета, а смехът на гардовете стана още по-оглушителен. Благодаря ви, любевни господине, не спирах да мърморя, докато се отдалечавах за днешком към тротуара, на който се намираше бистрото. Щом докоснах бордюра с подметки, тръгнах да се изправям, като се постарах това да ми отнеме известни усилия. Надявах се, че съм привлякал вниманието на Ванчо, чиято маса гледаше към улицата. Вече с по-стегната крачка, преди гардовете да зацепят какво се случва, се насочих към вратата на бистрото, отворих я и се шмугнах вътре. Доближих масата на стария кукер, протегнах шепа към него и глас ми изрекох. «Дайте нещо на бедния скитник!» После бързо прошепнах, макар съседните маси в момента да бяха празни. Имам информация за малвина. Оставих Ванчо да познае любимата на Григо сребърна варига с лазурита в разтворената ми длан. После я е свих и мушнах в джоба на шлифера. С другата си ръка метнах хартияно къще към него, а той успя да го улови още във въздуха. Явно въпреки годините бе запазил рефлексите си. Вратата на бистрото се отвори и вътре влетяха запахтените гардове. Затейх макар привидно да бях отпуснал тялото си. Това беше критичният момент, от който зависеше успеха на целия на бързо скалъпен план. Всичко е наред, обърна се към тях Ванчо, после сръбна глътка кафе. Човекът просто ми поиска пари. Изведете го навън и му дайте няколко банкноти. 4. Какъв беше тоя цирк преди малко? Запита старият кукер, докато тежко присядаше на стола от другата страна на масата. Сервитьорът съпроводил го до сбутаното навътре в ресторанта Сепаре остави лист меню пред него и се отдалечи. Бях наблюдавал улицата в едно от огледалата, висящи по стените, и видях как Ванчо слезе от пневмотакси. Според инструкциите в бележката, която му подхвърлих, трябваше да се отърве от охраната си, преди да дойде на срещата. Мислех, че ще оцениш актьорския ми талант. Ухилих се глупаво. Актьорски талант? Фу! Тръсна глава Ванчо, а белият кичур, увиснал на темето му, подскочи като опашка на дребен хищник. От известно време ме следиш, нали, ме-ме, Не съм толкова изкофял, за колкото ме смяташ. Разпознах те преди два дни и вече обмислях кога да те сграбча за мазния шлифер, но ти ме изпревари. Отпих глътка бира, за да прикрия изненадата си. Бира и за мен. Подвикна Ванчо към приближилия се сервитьор. Цигара. Издърпах една папироса от пакета, черен трол, и я лапнах. Давай, посегна с възлести пръсти старият кукир. От 15 години не съм се мърсил с тези лайна но подозирам, че ще имам нужда да припаля след онова, което ще чуя. Запушихме и известно време се наблюдавахме, без да отроним дума, през сивкавите спирали на тютюневия дим. Сервитьорът се появи и остави запотена халба на масата, а ние продължихме да мълчим. Когато огънчето достигнало филтъра, жил на връхчетата на пръстите ми, рекох, искам да те питам нещо. Защо ме остави да се размотавам, нали според всички в паралел аз съм отвлякал малвина? Ванчо ме изучаваше, почти притворил воднистите си очи. Може да се дължеше и на цигарата, но лицето му бе придобило болна в жълтеникав оттенък. Изведнъж осъзнах колко стар и уморен е човекът срещу мен. Аз не мисля като всички в паралел, момче, отвърна ми най-накрая и натисна фаса си в пепелника. Дори за миг не ми е хрумвало, че имаш нещо общо с нападението срещу малвина. Не и ти, не и когато знам каква беше връзката ви с Григо. Направи пауза и се пресегна към пакета с цигари на масата. Странна работа, каза, докато въртеше разпалената пръчица между пръстите си. Все едно не съм ги отказвал. Изкашля се леко, сякаш на сила, после продължи. Когато се появи преди няколко дни, се направих, че не те забелязвам. Усетих, че ти самият искаш така. Знаех, че ще получа отговори, но, признавам си, поигра си с търпението ми. Е, кажи ми, момче, добре ли е мълвина? Глава 17 Римско, едно горещо блюдо. Едно. В играта съм, казах на Тания, когато се върнах от срещата с Ванчо. Старият пес пое ангажимент да покрие гърба ми. Само, че трябва да се разправя с Лукан в най-кратък срок, защото не е ясно колко надълбоко мазникът е пуснал пипалата си в организацията. По време на разговора в ресторанта усетих, че кукерът прие историята ми за чиста монета. А след като прослуша фрагменти от записа с гласа на Малвина, в очите му присвяткаха злобни пламъчета и докато в ръцете му започваше да дими четвъртата поред цигара, беше ми обяснил, че няма как открито да тръгне срещу лукавие. Влиянието на Ванчо сред братята в последно време можело да се определи само като бледа сянка на онова, което е било преди. Ти ще бъдеш скалпелът, рече ми, който ще изреже раковото образование. А щом поставим момчетата пред свършен факт, годините ми ще натежат. Да не забравяме и малвина, която ще свидетелства, че си е спасил от опита за отвличане, както и записаното на диктофона в потвърждение на думите й. Древните са имали следната мъдрост, продължих, впил немигащи очи в тези на върколачката. Отмъщението е блюдо, което трябва да се сервира студено. Звучи прекрасно, само дето в моя случай няма как да го чакам да истине. Престани да говориш в единствено число и Не съм си довлякла задника в паралел, за да се примиря с ролята на статист. Знаеш, че не можеш да се справиш без мен. Така е, отвърнах нямаше да стигна до тук без теб. Изведнъж ми се прииска да я целуна, но бързо потиснах този импулс. Целувката, за разлика от отмъщението, трябваше да почака. Две. Приседнал на висок, еднокрак стол, с лакти, опрени върху извит в полудъга плод, смучих бира на пестеливи глътки. Бях платил ковертите и на останалите места, за да не ми досаждат разни навлеци. Плотът се намираше на едно от изградените стъпаловидно междинни нива в залата на еротичния клуб наблюдавах момичето, танцуващо край пилона на сцената под мен. Въпреки, че бе съвършено голо, изпълнението му не ми се струваше пошло. Осветителят разбираше от работата си и успяваше повече да загатне, отколкото да разкрие формите на тялото, спадащите под различен ъгъл цветни лъчи на прожекторите. Това определено действаше възбуждащо на публиката. Бях дегизиран с дълга сребриста перука, завършваща с тлъста плитка, преметната отляво на врата очила с масивни рогови рамки, графите носи в костюм и лъснати до огледален ефект черни чепици. Просто един застаряващ развратник дошъл да вкуси от сладостите на нощния живот в паралел. През няколко минути плъзгах явно отекчен поглед към масите от най-долното ниво при сцената. На една от тях приятелят ми Динко запиваше с компания. Бях разбрал, че младокът ще се весели тук, на сутрешната среща с Ванчо в ресторанта, където ежедневно се виждахме. Той пък го бе дочул предната вечер по време на сбирка на кукерите, започнали подготовката за събора. Брат, заслужил кафяв елек, щял да дава почерпка в револвери и рози. Групичката наистина включваше само мъже, пременени в този цвят. Вдигаха шум, дюдюкаха, лигаваха се, оскотели от погълнатите количества алкохол. Предполагах, че анатомичните подробности на танцорката се разкриват доста по-ясно от местата им но пък и ковертите за тях трябва да са били в пъти по-големи от сумата, с която резервирах моя плод. Към момента едрите охранители на клуба, трамбоващи по пътечката между масите и сцената, успяваха да респектират голейджиите, за да не се стигне до някакви по-брутални изтъпления. Надявах се и до края на вечерта положението да остане такова, защото крачмарският бой не влизаше в поредния ни набързо стъкмен план. Същевременно се опитвах да контролирам гнева, който, подобно на леко задрямал дракон, изпускащ струйки дим през ноздрите, заплашваше да се събуди в гърдите ми. Тания седеше на плод като моя, разположен три нива по-надолу, и неговите места бяха предплатени с цел да се отблъснат досадни компаньони. Не, че външният ти вид предполагаше голяма вероятност да се завъртят такива, но искахме да я превърнем в нищожна. Върколачката носеше обикновена роклев избаляло синьо, спускаща се до средата на бедрата й. Косата и бе оформена в стегнат кок, а бялата пластмасова пръчица, която го придържаше, представляваше единственото украшение по главата й. Очилата с квадратни стъкла без диоптър, кацнали на върха на носа й, добавяха най-малко десетилетие към действителната и възраст. Приличаше на стара мома, решила поне веднъж в живота си да направи нещо шантаво. В редките секунди на отпускане си позволявах да метна някой бърз поглед към нея. При поредния такъв обаче усетих, че се разсейвам. Осъзнавах, че моментът е крайно неподходящ, но напрежението от изминалите часове явно се опитваше да избие навън под формата на сексуална възбуда. Имах представа какво се крие под семплото облекло. В ума си се видях как слагам ръце върху раменете на Тания и бавно започвам да свалям през рамките на роклята й. С париферното си зрение улових раздвижване край масата на Динко. Наложих си първо да отпия глътка бира и под прикритието на чашата да погледна натам. Болезнените пулсации в слабините ми Причинение от оказалия се на твърде тясно за него място мала качи, започнаха да отслабват. Равно подстриганата като паница, коса заплува над насядалите мъже. Олюляващият се Динко явно полагаше усилия да следва тясната пътека към левия от двата странични изхода пред сцената. Вече бяхме проучили, че той води към санитарните помещения на заведението, докато през десния се стигаше до гримьорните на момичетата. Динко тръгна да се разминава с един от гардовете, залитна и почти се свлече в скута му. В следващия миг обаче успя да се съвземе и троснато се отблъсна с ръце, за да продължи в избраната посока. Няколко секунди по-късно Тания е стана от мястото си. Без да създава впечатление за особена припряност, тръгна по пътечките, свързващи отделните нива на клуба. Случайен посетител би решил, че отива да се освежи, но аз знаех, че планът ни е влязал в действие преброих до 15 и също се надигнах. 3. Дилърите наричат това вещество сирена. Анестезиологът Робърт Дойл, добър мой приятел и колега в клиниката за митологични създания, преди време ми бе обяснил, че се извлича от жлезите на рядък вид дървесна жаба. Преработен и смесен с няколко други вещества, се разпространява предимно като прах за смъркане, но същият може да се разтвори и да се въведе инжекционно. Коктейлът действа стимулиращо, а в по-ударни дози води даже до състояние на хиперагресия. Затова през последните години бе предпочитан от редовите бойци в бандитските групировки, изнасящи на гърба си войните за преразпределение на територии и с цялата многополисна общност. Не тази обаче бе причината да го кръстят така. Съвсем малки, дози от чистия му екстракт, особено в комбинация с алкохол, имат ефект на мощен афродизиак, който кара приелия го буквално да оглупее от поход. Точно за такива персони се казваше, чула е гласа на сирената. Динко бе порядъчно наквасен и се надявах 5 мл. вещество в спринцовката на Тания, хитро включена в прическата й, да са достатъчни за търсеното действие. Видях, как малко преди да потъне в отвора към туалетните върколачката разпусна косата си. Сега оставаше само да съедини пластмасовата тръбичка с иглата, забита в подгава на роклята й. После да настигне Динко в тесния коридор и да го инжектира. На думи звучеше лесно, но именно тази манипулация можеше да провали целия план. Всичко опираше до ловкостта на Тания, а не биваше да се забравя и факторът случайност, липсата или наличието на други посетители около тях двамата в конкретния момент. Не мисли най-лошото, повтарях си като заклинание, спускайки се по пътечките, не мисли най-лошото, за да не предизвикаш съдбата. Изведнъж ме обзе необяснима увереност, че всичко ще се нареди и една мисъл се завъртя в главата ми, карайки ме широко да се усмихна. Къде, ако не в Кенев, най-лесно може да се улови лайно. 4. Охранителят изправил се пред колющената метална врата, отваряща се към гърба на клуба. Не ни обърна почти никакво внимание. Беше прекалено заед да чисти едрите си зъби с кибрите на клечка, дълга като църковна свещ и изсумтя от досада, когато фиксира клатушкащата се тройка. Едва ли бяхме първите за вечерта клиенти, напускащи безславно веселбата през задния изход. Коридорът, извелни насам, бе доста по неугледен от онзи, през който се влизаше в санитарните помещения с цветна мозайка на пода и остъклени стени. Мляскащите звуци, долитащи от динко, ме влудяваха. Младокът, влачещ се между мен и Тания, пускаше лиги като пес, хванал бяс и извиваше глава към нея в опит да я целуне. За миг си представих колко конфузно щеше да се получи ако сексуалните му предпочитания бяха хеме, нестандартни, но бързо потиснах тази мисъл. Очите на Динко се въртяха с доста изместен фокус в орбитите, а от устата му излизаше нечленоразделно бърборене. Бяхме го оставили само по ризата от бежово кадифе с вдигната яка, за да скрием дупчицата от обождането на врата му, макар че едва ли някой можеше да я забележи на оскъдната светлина. Кожения му е лек, изхвърлихме в кошче за буклук в туалетните, с оглед максимално да затрудним останалите кукери, които скоро щяха да започнат да го издирват. Приятелят ми има нужда от дълга почивка. Обясних, но охранителят вече се отместваше и дърпаше в страни тежкото резе. Острото стържене, разнесло се при това му действие, накара косъмчетата по ушите ми да настръхнат. Озовахме се на тясна уличка, средица от контейнери, преливащи от буклук, а резето отново изпили зад нас. В топлата вечер се разнасяше воня на гнилоч. Въпреки това, вдишах с пълни гърди. Усещането за лекота, изпитано от мен преди малко, се завърна. Отмъщението е блюдо, казвали са древните, което трябва да се сервира студено. Бих могъл да се съглася с тях, ако разполагах с време. Но времето ме притискаше и щях да започна своя пир на отмъщението с едно горещо блюдо. Глава 18 Римско. Куриерска пратка. Едно. Металният бокс започваше да се върти около кокълчетата ми кървави пръски, капчици пот, слюнка и най-различни телесни секрети. Смесили се в розова пяна, покриваха десния ръкав на дъждобрана, който бях облякал до лакътя. Така се получава, когато използваш жив човек вместо боксова круша. Звярат се е събудил. Мислех си при нанасенето на всеки следващ удар. Звярат се е събудил. А дали изобщо някога беше заспивал? Или просто е чакал стаен и присмиващ се над наивността ми? Хуманната клетва. Практиката ми в клиниката за митологични създания. Кухи дела и празни думи ли са били? Искаше ми се да дам отрицателен отговор. Но щом се поставях редом до пан, сатират клошар, лечител с главно лъ, вече не бях сигурен и това ме зареждаше с допълнителен гняв. Две. Едно не можеше да му се отрече на Динко. Бързо овладя стъписването си, когато действието на препарата започна да отшумява и ме разпозна. Пое си дълбоко дъх и го задържа, Белегът при лявото му слепочие е придобили лав оттенък заради нахлулата към лицето кръв, а клепачът на окото му от същата страна нервно заигра. Жив си, мамка му, рече най-накрая тихо, по-скоро на себе си. Успял си да прескочиш трапа. Е, старче, имам лоша новина за теб, няма да ме пречупиш. Опита се да се изплюе, но без успех устата му беше пресъхнала. Долавях мускусния аромат на страха му, просмукващ се между алкохолните изпарения и вонята на пот. Мъчеше се да изглежда корав, но под външната обвивка си оставаше просто едно обикновено хлапе. В този момент дори изпитах нещо подобно на жал към него, ала се постарах бързо да прогоня това чувство. Пред очите ми изникна Шели, танцуваща под лъчите на изгряващото слънце. Шели починала от изгаренията на тялото си, защото бе започнала да се превръща във вампир. Ако разговорът с Лукан, който под съзнанието ми бе уловило, докато се мятах между живота и смъртта, бе истина, а не плод на делириумното състояние, действията на двамата по някакъв начин бяха станали причина за смъртта на моята самодива. Точно това имах намерение да разбера, когато довлякох упоения кукер в изоставения склад. Тръснах глава, запалих цигара и вдигнах капака на куфарчето с инструментите. Извадих един малък чук, подобен на онези, с които невролозите изследват коленните рефлекси на пациентите си. Само дето този не беше улекотен, а изработен от солиден метал и аз имах доста по-различна идея за употребата му. Съмнявам се, че няма да се пречупиш, моето момче. Усмихнах се тъжно, издухвайки поредния сивкав облак. Метнах фаса на пода, стъпках гостока на бутуша си и се приближих към него. Не и след урока по анатомия, който смятам да ти преподам. Времето ни е ограничено, така че започваме. Първа точка. Устройство на опорно двигателен апарат, под точка. Костна система. 3. Куриерът, според инструкциите, които бях дал на Тания, трябваше да дойде в точно определено време. И ако мога да използвам уличния жаргон, разцепи секундата. Бях си отпуснал прогнозно 5 часа, но свърших доста по-бързо от предвиденото. Остана ми време и за няколко непредвидени дейности. След това, докато чаках, дори се опитах да изчистя, за да установя, че с подръчни средства мисията е невъзможна. Невмобилът се появи сред облаци прах. Хъхрещ като астматик с тежък пристъп. Върху предната му броня се мъдреше рисунка на нещо, което спокойно можеше да мине както за грифон, така и за летящ кон, а художникът съвсем не бе пестил шарените си буйчки. Хварковатия ник пишеше с големи букви под рисунката, а над всяка буква трептяха почив стилизирани крилца. Посрещнах го пред склада, с цигара, димяща въгълчето на устните и овид в груба хартия пакет, оставен на стълбите до краката ми бях свалил подгизналия дъждобран, използван при разпита на Динко, после криво-ляво се бях опитал да отмия спеклата се по откритите части на тялото ми кръв. Носех сивата парука и очилата с рогови рамки, използвани при дегизировката ми в еротичния клуб. Куриерската гилдия имаше доста строги правила за осигуряване на анонимност на доставката, в случай, че такава бъде пожелана, но не исках да виждат истинското ми лице. Залогът беше твърде голям. Изкушенията също а в променения ми план объркването играеше важна роля. Индивидът, слязал от колата, беше младок с форма на бачонка, някъде около възрастта на Динко. Косата му бе оставена да избуи на висок гребен, отсветен в ярко розово. На ухото му се люлееше безопасна игла, свързана с тънък синджир към обецата, минаваща в основата на ноздрите му. На шийник от черна кожа, с вградени в него метални пирамидки, бе закопчан около бичия му врат. Кожен е лек, с пришити платнени кръпки, кожени панталони, впили се в бутовете му. Свих рамене, мерейки го с поглед, поредният представител на някои от хилядите шантави субкултури, вирещи на територията на общността. Каква е хавата, мъжки? Разкри жълто зъбата си усмивка куриерът. Казаха ми, че имаш пратка за мен. Кимнах, без да го удостоя с отговор. Метнах фаса си към сгушената в тревата, край стълбите външна чешма, където бях провел операция частична телесна хигиенизация. После пъшкайки се наведох Вдигнах пакета, съдържащ котия, дървен куп със страна около 50 см и му го връчих. Когато обаче съобщих адреса на доставката и подчертах, че искам да остана анонимен, човекът петел под свирна. Лукан бе влиятелна фигура в бандитския живот на паралел, а външният ми вид явно не вдъхваше доверие. Не знам дали ще успея да го предам лично. Измънка, оглеждайки пакета от всички страни, след което внимателно го положи на земята особено без подател. Желателно е, макар да не е задължително. Проговорих за първи път. А името ми няма никакво значение. Колкото по-малко знаеш, толкова по-хубаво ще спинкаш. Кажи на охранителите, че могат да преслушат пратката с каквито там джаджи разполагат. Спокойно, не е бомба. Спокоен съм бе, мъжки. Тросна се куриерът. Просто лично трябва да се уверя, че всичко е наред. Вратна се към пневмобила си. Отвори вратата зад шофьора и хлътна до половината в копето. При това негово действие пред взора ми се разкри удивителната гледка на другата му телесна половина, състояща се основно от изхвъркнал над тесните кожени панталони задник. Хемема, уф, да, да повтя известно време, но най-накрая явно успя да намери каквото търсеше. Изправи се и се обърна към мен. В ръцете си стискаше три тънки пръчици, свързани под формата на буквата «Лай». Материята, от която бе изработена конструкцията, блестеше като полиран метал. Подобните на кебабчета пръсти на дебеланкото бяха сключени около двете къси, а третата, значително по-дълга пръчица, стърчеше напред и завършваше топче, голямо колкото нокът на палец, вътрешността на което бе изпълнена с някаква млечно-бяла мъгла. Купих машинката от един много известен мак физик, гордо изрече и се заеда прекарва пръчката, стопчето на топакованата кутия между нас. Изръсих му доста по-кредити, но получих уверение, че няма взривно вещество в общността, което да не може да се засече с нея. Започва да писука пронизително, направи ми демонстрация, даде ми и сертификат. Напуши ме смях. Бях виждал доста детекторни устройства през живота си, но не и смехотворно изглеждащи играчки като тази. Все пак, дори при изключително слабата вероятност, продавачът, маг-физик, каквото и да означаваше въпросната титла, да не е бил и ни този, Хеме, уред наистина да работеше, аз не изпитах никакво притеснение. Съдържанието на пакета бе изцяло органично. Е, как е приятелю. Запалих поредния черен трол. Да, изглежда, няма проблем, отвърна дебеланкото, избърса пота от лицето си и пак се вратна към пневмобила, за да остави машинката. Извинявай, рече, след като отново се обърна с лице към мен. Когато сам си си работодател трябва да изпипваш нещата три пъти по-добре от големите фирми. Мотото ми е по-бърз, по-сигурен. Ясно е, че и куриерската гилдия би задействала всичките си ресурси, за да те открие, щом те осъди на смърт, ако при доставката хвръкна във въздуха. Но това едва ли би променило факта, че ще съм мъртъв като пушен свински бут. Наведе се и взе пакета. След като изяснихме втората ти задача за днес, рекох, пъхайки ръка в джоба си. Трябва да те запозная и с първата преди голямата пратка, ще занесеш на друго място, ето това. Там го очакват и няма да ти задават никакви въпроси. Куриерът се нацупи. И ми го казваш чак след като прибрах детектора. Когато се свърза с мен, приятелката ти ми рече, че трябва да се направи само един курс. Повторно бръкнах в джоба си. Върху малката кутийка в десницата ми, опакована в същата светло кафява хартия, като голямата и сестра в скута му, се появи тласта пачка полкредити. Мислиш ли, че щях да ти платя пет хилядарки, ако смятах да те изпепеля заедно с тях? Обецата под ноздрите му нервно заигра и разклати веришката, свързваща я с безопасната игла на ухото. Майната ти, кукавелник, ухили се най-накрая и потната му длан обгърна ръката ми. За тези бебчета съм готов на всичко. Адресът е надраскан отгоре. Ухилих се и аз. Виж, дали го разчиташ, защото не се славя с краснопис. Цигара за изпът? Предложих. Щом получих утвърдителния му отговор, дебеланкото подпря пратката на коляно и прие почерпката. Запушихме в мълчание. Двама напълно непознати изподелили кратък миг на странна близост. Вътре в склада, разфасован и увит в найлони, обезглавеният труп на Динко нямаше как да му се наслади. Глава 19 Римско. Драконът вътре в мен. Едно. Ръждясалият ключ превъртя с грозно стържене в катинара. Отпуснах варигата, прекарана през хълките на вратата и тя увисна като стара кожа на змия. Мярката за сигурност бе по-скоро символична. Не се притеснявах, че някой може да проникне насилствено в склада и да се натъкне на разпърчето са ни единко. Макар привидно занемарено и изолирано, мястото принадлежеше на търговска къща, свързана с вълчето братство в паралел. Всеки потенциален взломаджия щеше да проучи обекта предварително и нямаше да посмее да си докара неприятности на главата. Обърнах гръб на постройката в очакване на Тания. Върколачката трябваше да е с пневмобила си някъде в близост, така че да забележи заминаването на куриера. Още преди да променя плана и да изпратя голямата котия на мазника, бяхме решили да се завъртим из Баровския квартал в предпланината. Вилата на Лукан бе от новите, разположени по-високо, а все още незастроените хълмове над тях предоставяха чудесна панорама. Особено ако си въоръжен с хубав бинокъл. Спокойно можехме да наблюдаваме привичките на охранителите, часовете на смените на екипите и изобщо да съберем всякакви сведения, които щяха да са ни от полза, в случай, че предприемем директна атака. С новите действия, замислени от мен, това вече не бе необходимо, ала смятах да оставя Тания да кара натам. Хрумна ми, че има вероятност да станем свидетели на раздвижването, предизвикано от пратката в имението на Лукан. Не се притеснявах, че ще изпуснем шоуто, ако такова се състои. Куриерът първо трябваше да се отбие до бистрото, в което Ванчо сърбаше традиционното си кафе. И чак след това да потегли към другия адрес. С напредването на следобеда пък трафикът по улиците на паралел щеше да се засили. Още време, докато заемем позиция на хълма, предварително избран от нас за наблюдение, печелехме и от факта, че гардовете на мазниното със сигурност ще проверят анонимния пакет преди да го занесат на шефа си. Искаше ми се, макар да бе слабо вероятно поне за миг да успея да зърна лицето на лукавия, когато вдигне капака на котията. След около цигара време колата на върколачката се появи и зад ъгъла на склада и спря пред стълбите. Откъде го намери този образ, куриера? Запитах я, докато се намествах на мястото до нея. Николас Мани, хвърковатия ник е легенда в многополисната общност. Приятелю, засмя се Тания. Е, поне според собствените му думи. Да, ухилих се и аз. По-бърз, по-сигурен пуши и цигари, разбира се, и все пак предпочитам пури. Засмяхме се нервно, но тишината скоро увисна в купето. Динко, наруши я най-накрая тя, хвърляйки ми бърз поглед. Не искаш да знаеш? Наложих безизразна маска на лицето си. Щом приключим с наблюдението на хълма, трябва да пратим чистачи в склада. Тания не каза нищо. Притиснах буза в страничното стъкло и се отдадох на тъжни мисли. Две. Като хирург ми се е случвало да наблюдавам пациенти с ужасяващи наранявания, сравнително спокойно понасящи състоянието си, и обратното. Виждал съм други да припадат след обождането на пръста им при вземане на кръв. Различните хора реагират по различен начин на болевите дразнения, но ако се изключат адептите на някои култове, които в състояние на транс могат да търпят или да си причинят сами тежки увреждания без видима реакция. Всеки човек има определен прак на болката. След който се пречупва. Истинското изкуство обаче идва след момента на пречупването. Целта е да запазиш разсъдъка на измъчвания достатъчно трезв, за да си сигурен, че извлечените от него признания не са лъжата, която си искал да чуеш. Човешкият скелет, информирах Динко, е съставен от 206 кости. Обикалях край него с ленивата походка на Стар Котарак, за да му дам възможност добре да огледа чукчето в ръцете ми. Младият кукер вече трепереше лежеше гол на пода, с крайници, вързани за четири дълги по около педе железни пръчки, ориентирани в правоъгълник и явно забити в бетона още при изливането на плочата. Нямах представа каква е била функцията им, но сега ми вършиха прекрасна работа. Върнах се при куфарчето с инструментите. Оставих чукчето и разгънах с катания дъждобран. Традицията повелява да започна от фалангите. Продължих, а шумоленето на промазаната материя се сля с думите ми. Това са късите тръбовидни кости на пръстите на ръцете и краката. По две на палците и по три на останалите пръсти. Да го духаш. Озъби се младият кукер, но, накъсана от чаткането на зъбите му, обидата имаше по-скоро комичен ефект. Вече плътно опакован в найлона, поставих очила с пластмасови прозрачни стъкла на лицето си, пак хванах чукчето и се приближих към живата буква, десето римско на пода. Времето обаче ни притиска. Усмихнах се благо. Та ще караме по съкратената процедура. Чукчето не беше достатъчно тежко, затова вложих голяма сила при замахванията. Металното му тяло се вряза стъп, звук, в капачките на коленете на Динко и ги раздроби. Изключих ума си точно когато момъкът писна от болка. Започнах да сипя удари върху беззащитното му тяло. Единствената мисъл, въртяща се в главата ми, бе, че преди да го подхвана из бокса, ще трябва да го приведа в вертикално положение. 3. Динко се пречупи на първия час и запя, макар песента му да не погали слуха ми. Сътрудничеството между Лукан и Калиголас Нергал, преизбрания сенчест водач на вампирите в многополисната общност, датирало от десетилетия. Младокът бе събрал отделни частички от пъзела и бе стигнал до извода, че наставникът му най-вероятно е вербуван още по времето на постъпването си в кукерското братство. Това не успя да ме очуди. Не ме изненада и фактът, че въпреки наглед ефективните мерки, внимателното проучване на биографията на всеки кандидат, менталните бариери, залагани в подсъзнанието му след приема в организацията и прочие механизми за осигуряване на надежната защита на същата. Сигурността явно се е пропукала. Реалист съм и знам, че няма идеална затворена система, която да не може да бъде пробита. Из основи обаче бях разтърсен от гнусните дела на Лукавия през всичките тези години. Спрямо него самоубилият се в три кабарлогата си псевдовампир Ниван бе като невръсно кармаче. Потръпнах от неволното сравнение, което бях направил на ум, защото в лещият през кървава слюнка Динко ми обясни, че едно от най-атрактивните бизнес начинания на мазнюто напоследък било именно доставката на човешки бебета за клубовете на Калиголас Нергал. Този деликатес, както според младока го наричали самите кръволоци, бил закупуван от отчаяни хора. Самотни, алкохолизирани или пристрастени към дрогата майки, както и съпружески двойки, изпаднали в нищета. А най-ужасното беше, че и самите родители може би не са вярвали на приказките за новия живот, който, уж, щял да бъде осигурен на отрочетата им в приемни семейства, но тези пари им трябвали, за да оцелеят. Така или иначе стотици на връзни деца били смукани на частните партита на вампирите с активното съдействие на лукавия. Що се отнася до историята, която най-много ме интересуваше, научих, че пак той бе измислил и задействал сложния план по дискредитирането на Гай Гришнак, основен конкурент на Калиголас Нергъл за водач на вампирите в общността. Съпругата ми случайно се оказала една от пешките, жертвани в тази зловеща жива шахматна партия, но пък радостта на стария ми враг, който съвсем не допускал такова развитие на нещата, била още по-голяма. Сладък десерт. С тези думи описал смъртта на Шели през смях. Сладък десерт. Почти три месеца отнела подготовката на операцията, така че да стане факт непосредствено преди поредната кървава декада и избора на новия сенчест водач. Изработването на фалшивия втори зъб на архивампира Белял и кутийката с древните символи, разкриващи стойността на артефакта, поставянето им в гробницата на територията на Полис Кръстовище, насочването на иманярите към нея информирането на Гай Гришнак за предполагаемата безценна находка и пере, и пере. Всичко щяло да бъде наред, ако в последната половин година Лукан съвсем не се самозабравил, започвайки да води живот, доста по-лъскав от този, осигурено от предполагаемото положение в организацията. Популярността му сред братята главоломно нараствала и така влязал в полезрението на Григо. Явно от години наблюдаващ трупащите влияние кукери, които може ли да се превърнат в реална заплаха за авторитета му. Неговите уши и очи случайно прихванали една от срещите между хората на лукавия и вампирите, а това рискувало успеха на цялата конспирация. Е, мазникът не му бил изпуснал съвсем края, успял да реагира на време, като наредил замитането на всички следи, елиминирайки и наблюдателите на главния и своите дребни играчи. На дясната му ръка, Динко, пък се паднала честа да отрови Григо по време на празничен банкет. Нищо работа. Размазаната физиономия на младока се бе деформирала още повече в гнусна усмивка. Веднъж отпушил се да говори, не знаеше да спре. От един познат кардиолог взехме хапченца, които да скапят и без това скапаната помпичка на главния. Ха-ха, пусна ги с трити на прах в чашата му. Беше толкова фиркан и другиран, че не се усети. Другото го знаеш. Тук някъде бях престанал да слушам. Гневът в гърдите ми, дракон, бавно изпускащ струйки горещ дим през ноздрите си, разпери могъщи криле и блъвна ослепително бял пламък. Когато се опомних, в ръцете си стисках отрязаната глава на Динко. В този миг вече знаех, че освен пакетчето, съдържащо диктофона с признанията на младия кукер, което бях предвидил да доставя по куриера на Ванчо, ще има и доста по-голяма пратка, адресирана до друг. Исках да все е смут в главата му, точно както думите, които бях слушал допреди малко бяха всели смут в моята. Исках да разбере, че някой е влязал в дирите му, някой, който няма да се откаже, докато не се окъпе в кръвта му. Исках да се гърчи от страх за жалкия си живот. Включих апаратчето, превъртях записа с Динко и след него продиктувах кратки инструкции за единствени от кукерите, на когото в момента можех да се доверя. Малко по-късно извадих от куфарчето портативната флекс машина, заедно с още няколко инструмента и се заех да поработя върху отрязаната глава. Глава 20 Римско. Пикник в края на пътя. Едно. Взех инстинктивно решение. Спри, рекох на Тания, зърнал витрината на деликатесен магазин. Така да е наблюдението, вече можеше да се замени с по-приятно занимание. Имах нужда от леко отпускане след толкова много смърт. Какво правиш? Попита с ми, когато се вмъкнах обратно в колата, стиснал пластмасова пазарска кошница, натъпкана с пакети храна и една бутилка вино, стърчаща между тях. Чуждите пари се харчат лесно, скъпа моя, ухилих се, което си беше самата истина. Ванчо ми осигури достатъчно по-кредити, за да не изпитвам лишение през изминалите дни. По думите му, безвъзмезно, ала имах намерение да му се издължа до стотинка, в случай, че остана жив. Кафявите очи, с жълтеникави петънца в тях, изучаващи ме от съседната седалка, пък започваха да се превръщат в основната причина да желая всичко да завърши благополучно. Купих и кошницата. Продължих през нервен смях. Погледът на върколачката ме бе накарал да се почувствам неловко. Бива ли пикник без кошница? Меме. Хайде, тръгвай. Две. Седях, сгънат почти надве в складово помещение, затрупан с барсалки за пот и дезинфекционни препарати. Беше толкова тясно, че колената ми се опираха в брадичката. Часовникът в главата ми работеше безотказно изтичаше 24-тият час от последната ми среща с Ванчо в ресторанта и 18-тият от момента, в който старият кукер ме бе затворил тук. Преди това, разбира се, връчи ключ и на мен, за да мога да се измъкна навън, когато реша. Повечето време бях изкарал в състояние на контролирана летаргия. Но след излизането от нея преди час, започнах да изпълнявам серии с статични упражнения за тонизиране на схванатото ми тяло. Завършил с раздвижването на поредната мускулна група, Отпих малка глътка от бутилката минерална вода. После сдъвках блокче шоколад с тафиди. До поредната сбирка на кукерите, отсяващи кандидатурите за новия главатар, оставаха три часа. Срещата щеше да се проведе в тази сграда, в зала, отстояща на по-малко от 10 метра от складовото помещение, в което се намирах аз. Лукан Лукавия, разбира се, щеше да присъства. И няма как, беше един от основните претенденти. Започнах поредната серия упражнения. На устните ми изникна дяволите усмивка. 3. Черният път имаше добре отъпкани коловози и пневмобилът изкачваше височината без особени сатресения. Доста отдавна не беше валяло, а местността явно бе предпочитана от семейства или влюбени двойки за излет сред природата. На няколко места зърнах огнища, оформени с камъни и дравца, струпани на спретнати купчинки край тях. Вятърът облиза лицата ни, щом излязохме от колата и се заехме да постелем брезентовото платнище от багажника върху меката трева. Демонстративно седнах с гръб към къщите, накацали на склоновете под нас. Разгънах пакетите, предимно колбаси и сирена. Отворих бутилката с тирбушон, пластмасова фигурка на джудже, стиснало стомане на кирка. Още една от импулсивните ми покупки в магазина. Разлях по няколко пръста в две метални канчета. На здраве, рекох, след като предложих виното на Тания. На здраве, отвърна ми тя изглеждаше смутена. Сякаш все още не можеше да повярва, че това наистина се случва. А наблюдението. Наблюдението отпада, ухилих се и гаврътнах канчето си на един дъх. Промяна в плана. 4. Ванчо почти машинално се пресегна към пакета ми с цигари, оставен на ръба на план чертежа. Тук рекох, от главния коридор, в който се намира залата, под прав ъгъл излиза друг, по-тесен. Първото помещение в началото на разклонението е малък склад. Идеално е за целта. Ще ме вкараш след полунощ. От теб знам, че преди определените за сбирките ви вечери, чистачи не се допускат на територията на сградата през целия ден. Старият кукер запуши, втренчен в нокът на показалеца ми, сочещ килийка от чертежа. Известно време сумтя, сякаш жила в секрет, бе задръстил носа му. Искаш от мен нещо, заради което мога да си докарам беля на главата. Улових очите му с поглед. Постарах се да не мигам, докато говоря. Прослушали записа, който куриерът ти донесе вчера? Ванчо за последен път дръпна жадно от почти смукания фас и го смачка в пепелника. Ти как мислиш? Съня ти без това трудно ме намира, а с нощи въобще не дойде. Знаех какво е изпитал, нали малко преди него се бях пържил на същия огън. Точно в този момент обаче не исках да пускам черни мисли в главата си. Сърцето ми биеше с ритъм на влюбените. По устните ми като дамги все така пареха целувките на Тания от предния ден. Пратката с диктофончето е била анонимна. Тръснах глава, за да прогоня спомена. Срещите между нас никога не са се случвали. Няма как да те свържат с проникването ми в сградата. От теб се иска само да носиш записа от разпите на Динко на сбирката и да го пуснеш, когато вляза в залата. Другото остави на мен. Ванчо тежко въздъхна. Извърна очи от мен, но усетих, че съм го спечелил. Ще го убиеш. Едва долови му, промълви. Ще направя каквото е необходимо. 5. Целунахме се. Главата ми се завъртя. Към замайването, причинено от бързите глътки вино, се добави една приятна лекота. Слабините ми се възпламениха. Заболяме, но ми стана и хубаво. Дрехи се разхвърчаха във въздуха. Нямаше време за опознаване. Дълго отлаганото трябваше да се случи на мига. Най-накрая, почти едновременно с светкавицата, раздрала небето, бял пламък избухна пред очите ми и блаженството ме заля като вълна. Бурята връхлетят без предупреждение, точно както можеше да връхлети само една лятна буря. Капките дъжд ни зашибаха като куршуми, докато през смях събирахме дрехи и храна. Малко по-късно, вече добрали се до пневмобила, продължихме да се хилим. Мисля, че още един мит беше разбит и стърсих по някое време и на мига проклех голямата си уста. Тания ме погледна, явно очаквайки да продължа. Ами, прокашлях се неловко. Чувал съм, че по време на Хеме, любовна игра вие, върколаците, претърпявате трансформация. Не е мит, спокойно отвърна тя. Но се превръщаме само когато ни накарат да изпитаме оргазъм. О, зяпнах и усетих, че бузите ми пламват. В следващия момент Тания се разтресе от смях. Глупчо, преминаването от едната в другата форма е сложен, контролиран от ума процес, който изисква пълно съсредоточаване. Това с любовната игра наистина са празни братвежи. Виж по въпроса дали наистина ме накара да изпитам оргазъм. Нова светкавица подпали небосвода и в ретините ми изведнъж се отпечата картината на ококорения лукан, взрям в кутията с отрязаната динкова глава. Бях я оформил като един от анатомичните препарати, които сами изработвахме по време на практическите занимания в медицински университет. Конкретно този наричахме кошничка, черепният покрив се изрязва, оставя се само тясна костна лента в средата най-отгоре. Мозъкът се изважда, но обвивките му се отделят и запазват. Целта е да се онагледят така наречения синоси, пространствата, образувани от тях, през които минават кръвоносни съдове, нерви и пере. Ясно е, че моята кошничка не беше от най-съвършените препарати. Все пак не беше предвидена за обучение. Нямах представа как съм уловил образите, макар да не се съмнявах в истинността им. Но след прекараните дни в колибата на пан, вече не си задавах въпроси на които не можех да отговоря. Изпитах и то какъв. Хей, добре ли си? Опомних се в пневмобила на седалката до Тания. Върколачката ме разтърсваше. Улових нежно китките и стреперещи длани. Всичко е наред, мила моя, казах. Всичко е наред. Шест. Шъта почти любовно прошепнах на гардовете, застанали в коридора пред залата. Двама в кафяви елеци, на възраст около 30-те. Показалецът на лявата ми ръка бе сключил перпендикулярен ъгъл с устните а този на дясната, с спусъка на револвера. Беше тежко оръжие, петзарядно, с мощни патрони, които буквално щяха да издухат мозъците им от толкова близко разстояние. Може би осъзнаха този факт, може би ме разпознаха, а може би и двете, защото очите им се разшириха до размерите на салатиери. Махнах левия показалец от лицето си, за да навра ръка в джоба. Напипах тънките на зъбени дъгички на пластмасовите белезници, извадих ги и ги метнах в краката им. Закопчайте се един друг, пиленца, казах и разлюлях револвера пред замръзналите им физиономии. Действайте, защото почвам да губя търпени. Знаех, че нямат оръжие. Разполагането на такъв пост бе по-скоро въпрос на традиция. Братята в залата също бяха оставили пушкалата си на съхранение в големия сейф при входа на първия етаж. Всъщност там се намираха и единствените въоръжени кукери в сградата. Насочих гардовете към склада зад ъгъла, от който преди малко бях изпълзял. Сбутах ги между стелажите. Едри млади мъже, сгънали тела, в почти невъзможна еротична поза. Вратнах ключа отвън, после и аз се вратнах, за да измина обратно метрите до вратата на залата. Поех си дълбоко въздух, пожелах си късмет и я разтворих с замах. От обясненията на Ванчо знаех каква е обстановката. Огромна маса, извитава форма на подкова, отворена към влизащия. Зад нея 21 стола, на тях 21 братя в черния елеци. Трима от среща и по 9 мъже, от ляво и от дясно. Със сигурност постигнах търсения ефект. Чуха се възклицания, очи се окръглиха, усти зейнаха, изкърцаха столове, ръце посегнаха към празни кобури. Запазете спокойствие, господа, казах тихо. Забелязал съм, че това е добър начин да накараш хората да те чуят. Протегнах опи по млявата си ръка назад. Топката на вратата най-накрая се закачи в пръстите ми. Извих я и заключих отвътре. Отпуснах дъх, подирих очите на Ванчо, средния от тройката в дъното, и му кимнах. Беловласият кукер се прокашля нервно. После бавно плъзна дясната си ръка под масата. След няколко секунди я извади, стиснала сребристо апаратче. Положи го върху плота, штракна копче в горната му част, лентата изжужа, и на от болка глас на Динко се разля в залата. Всички като хипнотизирани впиха очи в диктофона. Заслушаха се, притейли дъх. Отместих поглед към стария си враг. Седеше от дясната страна на Ванчо. Знаех предварително и това. Опитваше се да прогори дупка в гърдите ми с жабешките си очи. Злоба и страх прочетох в тях, когато разпозна говорещия от записа. Усмихнах му се широко. Лукавия реагира мълниеносно вече се бях убедил, че килограмите не му пречат да е бърз като пепелянка. Измести се наляво, сбутвайки се във Ванчо, пресегна ръка зад него, улови тила на третия от централно седящите мъже, кукер на около моята възраст, чието име в момента бе изхвъркнало от ума ми и заби лицето му в плота на масата. Изхрущяха кости, човекът бе изваден от строя за секунда. Миг по-късно левият лакът на мъзника се сключи пред гърлото на Ванчо, в десницата му, кой знае откъде изникна дълга игла, а върхът и допря пулсиращата върху шията на стареца каротидна артерия. Искам бавно да свалиш револвера. И съска, и капчици слюнка се поръсиха на масата пред него. В противен случай ще издълбая второ гърло на дядката. Усмихнах се още по-широко. Винаги си бил подлец. Отвърнах. Но се надявах и братята да го разберат вампирска подлого. Лукан прехапа устни, десницата му се стегна, Иглата леко хлътна в кожата под нея, ивичка кръв се стече по шията на ванчо. Точно ти, Галениче на съдбата, няма да ми говориш за подлост. Гневът превръщаше думите му в смешни писъци. Точно ти, който още в самото начало бе поставен на крачка пред другите. Пусни револвера, спокойно-спокойно, изрекох, вече добил сериозно изражение. Да бъде както искаш. Наведох се леко напред с лице, все така обърнато към него, и положих барабанлията върху паркета. Вдигни ръце. Срита и желязото с крак пред себе си и бавно тръгни насам. Кресна ми мазникът, след като се изправих. Изпълних нарежданията му. Спри. Кресна отново, когато навлязох през отвора на масата под кова и се озовах на около 3 метра от двете притиснали се тела. Ритни револвера към мен. Ритнах го смъртоносното парче метал и сгромоля по дървото, спирайки се точно до краката на Лукан. Дебелакът избута ванчо на страни, пусна иглата, и се приведе с повтене, за да сграбчи револвера. Не мръднах, макар че всеки на мое място би опитал да се възползва от мига на разсейване. Глупак, изфуча Локан, вече надигащ се и насочващ дулото към мен. Не, ти си глупакът, усмихнах се. Свалих с рязко движение десница, все едно исках да отсека нещо невидимо във въздуха пред мен, пружинният механизъм, под ръкава на ризата ми се задейства и малкото пистолетче на върха му падна в дланта ми. Бум! казах едновременно със свистенето на куршума, който се заби в средата на зейналата пред мен уста. Трета част. Гневът ми вече се сломи, ръка към мене протегни, оръжието приеми, от тук поемаш само ти. Глава 21 Римско. Още едно горещо блюдо. Едно. Резкият контраст между необятното море от ръждиво кафя в пясък, тук там е разтопен под влияние на забравени вече оръжия, а после замръзнал в причудливи, подобни на гигантски тумори форми и зеленината на Оазис 5, внезапно изникнала на хоризонта, ме накара да затая дъх. Пилотът на наетия от Ванчо хеликоптер видимо не се впечатли. По време на пътуването ми бе обяснил, че изпълнява курсове от Полис паралел до облагородените територии и обратно през 2-3 дена. Умишлено използвах външен транспорт. Не исках посещението ми да привлече излишно внимание. Очите ми се плъзнаха по прозрачни куполи с накацали върху тях в видни филтри, пречистващи отровения пустинен въздух и сребристи соларни панели. Под куполите всичко бе обгърнато от най-различна по вид и размери растителност. Знаех цените, на които се търгува квадратният метър жилищна площ вътре, но се постарах да изхвърля гигантските цифри от главата си. Предстоеше ми важен разговор, а още не бях решил как да подходя хеликоптерът започна да се снишава. Овладях внезапно връхлетелия ме позив за повръщане при лекото разтърсване от кацането. После минутите се размиха в коктейл от звуци. Скърцането на песачинки по обувките ни по време на краткия преход от площадката до купола. Влажният ми дъх, уловен в поръстата материя на лицевата маска, мляскащият звук на отварящи и затварящи се шлюзове, съсъкът на газовия коктейл, отмиващ радиационния прах от телата ни. Дориан ме очакваше в отсека за посрещачи. Тания беше пътувала на сам ден след като опушках Лукан, за да подготви срещата и да му предаде часа на пристигането ми. За пореден път се изненадах колко малко братът прилича на нея. Косата му с цвят, червеникаво кафяв, като на пясъка отвън, чертите на лицето, груби и агловати. Единствено очите с жълти петънца в тях бяха същите като на сестра му. Ще ми трябват поне три часа, Обърнах се към пилота, чието внимание вече беше привлечено от витрината на заведение за бързо хранене. Разполагаш с всичкото време на света, шефе, ухили се той. Твоите хора обезпечиха курса ми, целодневния престой, че и отгоре. Сега се сетих, че Ванчо ми беше споменал нещо такова сутринта, като се стягах за тръгване, но ули съм в мисли, го бях пуснал да мине край ушите ми. За пореден път благослових стария кукер. Противно на напредналата възраст, умът му продължаваше да работи безотказно. Някакви премеждия по време на пътуването. Попита върколакът, щом се здрависахме и закрачихме към жилищните модули. Сред изпепелените от войната обширни пространства, извън оазисите, продължаваше да вирее живот. В повечето случаи мутирал и агресивен, а някои от създанията вече бяха преоткрили примитивните метателни уражия. Нищо сериозно, отвърнах и наистина беше така една стрела с кремачен връх, отраскала корпуса на хеликоптера, последвана от неточно изстрелян, вероятно с прашка, камък, прелетял на поне 5 метра зад опашната перка. Как е рамото? Запитах на свой ред. Имам леко ограничение в движенията. Отвърна Дориан, машинално развъртайки ръката си във въпросната става. Знаеш, че тъканите под кожата, влязла в контакт с сребърния куршум, некротизираха и останаха сраствания. Случва се, освен това да ме връхлетят пристъпи на зверска болка. Фактът, че съм жив, обаче, бързо заличава всички неприятни усещания. Винаги ще съм ти благодарен, докторе. А как е тя? Дориан тежко въздъхна, преди да отговори. Тъжна. Продължава да твърди, че е направила верния избор, но знае, че сърцето й се къса. Не е лесно да предадеш баща си и в резултат да го обречеш на сигурна смърт. Е, казах тихо, сякаш на себе си. Още една причина да не отлагам този разговор. 2. Вече не изпитвах съмнение, че на Земята съществува ад. Не и след онази кошмарна нощ, преминала в изследване на лабиринта от помещения и коридори, разпрострял се под имението на Лукан. Натъкнахме се на стаи с инструменти за изтезания, каквито дори болен разум не би могъл да си представи ковчези с побити, отвътре шипове, дървени колела за разтягане, уродливи конструкции от метал, нажежавани и поставени върху телата гигантски триони и чукове, задвижвани от сложни механични системи. Стаи превърнати в косници, в които костите бяха сортирани според анатомичната им принадлежност – черепни, тазови, бедрени, раменни. Стаи с бълбукащи в огромни вани зловонни течности, способни да разтворят плата за броени секунди. Дори стая – крематориум, смрата от който, чрез глинен тръбопровод, се извеждаше високо в планината. И разбира се, дневниците. Цяла стая, изпълнена от пода до тавана с телажи, на които, каталогизирани по години, бяха подредени тетрадки, тефтери, папки, класьори и всякакви документи, запечатали ужасяващите фантазии на човек, отдавна изгубил всичко човешко. 3. Дъщерята на Гай Гришнак ни очакваше в уютна, обляна от светлина градина. Дориан залепи бърза целувка върху бузата и, след което тихо мълком се оттегли. Настаних се на плетен стол край масичка със същата изработка. На фона на шарените цветя около нея лицето на Нерония изглеждаше мраморно бледо. Изведнъж осъзнах, че е без светло-отражателен костюм. Как? Завъртях ръка около себе си и застинах с увиснала челюст. Тя се усмихна леко, разбрала недовършения въпрос. Осветлението в целия жилищен модул е съобразено с физиологията ни, докторе, изкуствено е. Мехеме, прочистих гърло. Да не губим време. През целия път насам бях прехвърлял думите, с които ще започна, защото знаех, че и нося нова болка, а в мига, щом отворих уста, притесненията се стопиха. 4. Разлистил бях на случайен принцип няколко от тефтерите на Лукан, датирани през последните години. Фантазии, плод на извратен разум и грандомански изтъпления се редяха страница след страница. След страница, изписани с красив поженски почерк. В един от абзаците прочетох, Вярвам, че проклятието на Белял ще се окаже точно обратното. Дългият живот наистина би могъл да се приеме за проклятие, но ако е притежание на силния и е осмислен чрез болката на слабите, вече се превръща в благодат. Понатам несвързаните братвежи продължаваха. Има начин човешкото същество да стане равно на вампира. Калиголас Нергал обаче отказва да ме допусне твърде близо. Наричаме свой довереник, но в действителност за него съм просто човешка маша, само заучени фрази и недомлъвки излизат от устата му. Аз не мога да бъда роб. Вярвам, че разковничето е в зъба, истинския зъб, притежаван от сенчестия. Въпрос на време е да се добера до могъщия артефакт. С всяка прочетена дума започвах да осъзнавам, че манипулаторът на свой ред е бил ловко манипулиран, вероятно още от момента на вербуването му. Запитах се дали всички не сме били просто разпилени парченца от ужасяващ и сложен пъзъл, който дори създателят му едва ли би успял да нареди отново в последствие. 5. Е. Не се сдържах, когато минутите след края на разказа ми се удавиха в тягост на тишина. Нерония е вдигна очи към мен. Видях как нещо се надига и зад тъгата в тях. Историята е толкова невероятна, че няма начин да не е вярна. кимнах. Към момента в паралел циркулира слухът, че Лукан е убит заради злоупотреби с пари на Кукерското братство но е въпрос на дни истинската причина да излезе на яве и да стигне до ушите на Нергъл, продължи мисълта ми Нерония. От предишната и отпуснатост не беше останала следа. А скоро след това наемните му убийци ще тръгнат насам. Защото, според единния кодекс на честа на вампирските кланове, той се е превърнал в мой смъртен враг. Кръв се измива само с кръв. И защото, рекох, макар да звучи изтъркано, който удари пръв, в повечето случаи печели битката. Потупах пакета с цигари в горното джобче на ризата. Пушеше ми се неистово, но се въздържах. Доставянето на пречистен въздух бе една от причините за фантастичните цени на жилищните модули в оазисите. Струваше ми се коштунство да увоня тази приветлива градина. Бледата дама до мен не забеляза нервните ми движения, свела очи и явно вглъбена в мисли. «Каква е твоята роля, докторе?» – попита най-накрая. «Аз съм просто вестоносецът, който ти дава преднина», Нерония отново вдигна поглед към мен. Прочетох въпроса в него. Това е казах. Не очаквай повече от мен. Уморих се от толкова смърт. При други обстоятелства нямаше да се кротна, докато не взема и главата на Калиголас Нергъл, но обстоятелствата се промениха. Любов, подсмихна се тя. Само любовта може да подпали очите така, както светнаха Твоите. Да, отвърнах. Любов. Шест. Два дни след този разговор кончината на сенчестия водач на вампирите взриви многополисната общност. Куршумът бе намерил калиголас Нергал в малките часове на нощта на терасата на популярен хематологичен клуб. Експерти установиха, че стрелецът се е намирал на покрива на необитаема сграда, отстояща на почти 2 км. От тежките тъканни поражения, причинени на вампира, пък направиха извода, че парчето метал предварително е било обработено. Най-вероятно накиснато в чеснов екстракт и оставено да засъхне. Пустият му грим, възкликна Тания, щом излязоха подробностите около убийството. Грим, името ми се струваше познато. Спомняш ли си фалшивото покушение, което ти спретнахме пред портала на клиниката за митологични създания? Образите изведнъж нахлуха в главата ми. Моя милост, преметнал на рамо брезентова турба, пълна с оръжия, куче с форма на кебабче, отъркващо се в краката ми, съсък на куршум, витрина, пръскаща се на хиляди къщета. Тогава ти споменах за грим, снайпериста, който никога не пропуска. Нощната стрелба, невероятната дистанция. В цялата общност, онези, които могат да реализират такова попадение, се броят на пръстите на ръката ми. А грим е и приятел на Дориан, смигна ми. Знаела е, помислих си, още когато е уреждала срещата с Нерония, е разговаряла с брат си. Пустият му грим, изимитирах я и след миг двамата избухнахме в смях. 7. Ден след убийството на Калиголас Нергал пристигна писмото от етичната комисия. Съобщаваха ми, че завинаги съм изгубил право да упражнявам лекарската професия. Взирах се в мастилените петънца, но се опитвах да погледна и навътре към себе си, за да разбера какво точно изпитвам. Нищо. Обливаше ме свръхестествена, изпразнена от съдържание лекота. Смачках хартийката, метнах я в коша за буклук. Палнах цигара и издишах клъпце дим. В същия миг разбрах. Проклятието винаги е било в нас, без оглед на това човеци ли сме вампири, върколаци или... Она е изначална лошавина, която чака да ни сграбчи в унищожителната си прегръдка и от която малцина успяват да се отскубнат. Тя всъщност е проклятието. И тогава ми хрумна, че единствено от мен зависи дали ще се примиря с този факт или ще се опитам да се променя към по-добро. Загасих цигарата в пепелника. Надянах кукерския лек. Препасах колана. Звънчетата му пропяха. Така трябваше да ми напомнят за смърта, която съм посял и която повече не смятах да сея. Затворих очи и видях очи, кафяви, с жълти точици в тях. 8. Искаш ли да дойдеш с мен на едно бунище в покрайнините на паралел? Попитах я същия следобед. И какво ще правиш на едно бунище в покрайнините на паралел? На свой ред попита тя. Ще се науча да свиря на флейта.